Добро утро! Денят започва, дано да е успешен за всички ви. Пожелаваме ви глас Христина Христова, Румен Йовчев, Владимир Ковачев и Иво Бързаков. Редактор на ефира днес е Маргарита Иванова. Тя ще очаква и вашите въпроси и коментари в гласуването ви в нашата анкета днес. На Facebook страницата ни Денят започва ви питаме, има ли шанс Мария Бакалова да спечели Оскар? Защото, освен здравеопазване днес, разбира се, ще говорим именно и за това. Нещо много хубаво се случи вчера. Мария Бакалова беше номинирана за Оскар в категория за поддържаща женска роля. Ще говорим на живо с аниматора Теодор Ушев за този успех. Знаете, той самия също участва с гласа си в номинирането на най-добрите тази година. Теодор Ушев ексклузивно в деня започва в минутите в и след 6 и 10. При това обаче са новините. А какви са те днес, ще разберем сега от Румен. Здравей! Добро утро, Хриси. Добро утро на нашите зрители. Видях, че доста въодушевено разказваш за Мария Бакалова. Нещо обаче хубаво да се случи най-накрая. Ще те върна в реалността. Голям брой новозаразени за последното едно нощи е 4637. Такъв голям брой отдавна не сме имали. За последно имахме на 17 ноември 2020 година, когато бяха отчетени 4828 новозаразени. Каквото и да говорим, настъплението на третата вълна продължава. Днес Световната здравна организация събира експертите по въпроси за вакцинацията, за да обсъдят безопасността на ваксината AstraZeneca. На този фон болниците в страната в София включително се готвят за именно този натиск с още повече легла, които ще откриват. Председателя на Български лекарски съюз Иван Маджаров ще бъде наш гост, за да разберем именно до кога може здравната система да издържи на това. Да, и само да вметна, Израел отваря въздушното си пространство за полети от всички страни. Добре, всичко това ще проследим като сюжети в новините. Какво е спорта, Иво? Ами, нова паметна нощ за Лионел Меси в неговата приказка с Барселона. За нея ще говорим в спортната емисия. Друго, което ще акцентираме, отново една тема от вчерашния ден с продължение. Това, което се случи в парижкия ПСЖ, или по-точно във френския шампион ПСЖ и обират в домовете на Маркиниус и Ди Мария. Малко повече за тази тема и продължението от вчерашния ден. Зимата не само, че се завърна, снега отново сутринта заваля на много места, ама вчера пък на други заваля градушка. Нали така, Влади? Да, оправдаха се прогнозите и завалежи, появи си градушка, валя в Стара Загора на 10 минути с големината на грахови зърна. Сега и днес ще остане сериозна валежната обстановка. Има обявен и жълт код за много ветровито време в западната половина от страната, така че динамично ще бъде и днес. Температурите ще се понижат след обед. Тази сутрин е все още тихо и сравнително топло, защото има повече облаци в момента, но застудяването ще продължи със сигурност след обедните часове. Температури до около 8 градуса в по-голямата част от страната. Повече за температурите в този час и през деня с теб ще говорим в минутите около 6:30. Останете с нас, за да научите първи важното по света и у нас и да не се налага да ви разказват новините с Румен Йовчев сега. Вторник сутрин в денят започва Очаквайте. Ще издържи ли здравната система натиска на третата вълна? Гост в студиото, председателят на Българския лекарски съюз, доктор Иван Маджаров. От другата страна, спазват ли се правата на пациентите и какви са поуките след година в пандемия, говори новият председател на Националната пациентска организация Наталия Маева. Как ще гласуват избирателите под карантина? В студиото председателят на Обществения съвет към ЦИК Русица Матева. Мария Бакалова стана първата българска актриса, номинирана за Оскар. Защо туроператори недоволстват от новите мерки спрямо туристите, пътували в Занзибар? Спомен за създателя на група Тангра, Константин Марков. И към новината, Влади, която вчера, вярвам, зарадва мнозина ни и се случи всъщност това да си кажем, че българка е номинирана за Оскар. Мария Бакалова е номинирана за Оскар в категорията за поддържаща женска роля за участието си в филма Борът 2. Затова и днес на нашата фейсбук страница ви питаме, има ли шанс Мария Бакалова да спечели Оскар?
за да и не, знаете как да гласувате. Очакваме и вашите коментари по тази тема, защото тя наистина ни изкара от злободневието. И днес е един от акцентите в предаването ни. Ще включим след малко аниматора Теодор Ушев, ще коментираме тук в студиото, а пък и след това с журналист, който ще ни анализира всичко това, което пишат отвъд океана и за номинацията на българката, и разбира се за всички останали номинации за Оскар. Но преди това, ето какво каза Мария Бакалова в специално интервю за БНТ. Мария Бакалова in Borat subsequent movie film. Мария Бакалова, първата българска актриса, която успя да покори върховете на Холивуд. 24-годишната българка доказа, че е сензацията на тази годишния сезон на наградите. От неизвестно за масовата публика лице, тя блесна с номинации за БАФТА и Златен глобус, а сега попадна и сред фаворитите за най-престижните филмови отличия. И макар преди ден да беше номинирана за Златна малинка, вече има шанс да получи Оскар. Категорията за поддържаща женска роля ще се бори с Глен Клоус, Оливия Колман, Аманда Сейфрид и Юн Юн Джун. Колман спечели Оскар преди година, а Глен Клоус има цели 8 номинации, но никога досега не е получавала заветната статуетка. Филма Борат 2 получи номинация за най-добър адаптиран сценарий, а партньорът на Бакалова, Саша Баран Коен, е сред имената в категорията поддържаща мъжка роля, но за процеса срещу Чикаго 7. А иначе, Манк на режисьора Дейвид Финчер има 10 номинации, включително в категорията за най-добър филм и за Гари Олдман за най-добър актьор. Останалите 7 ленти с шанс за отличие са Бащата, Земя на номади, Процесът срещу Чикаго 7, Момиче с потенциал, Минари, Юда и Черния месия и Без звуци в живота. Две дами написаха история. За първи път две жени са номинирани за режисура. Клои Чао, която спечели Златен глобус за Земя на номади, и Ема Род Фенъл за Момиче с потенциал. 93-та церемония по раздаване на наградите Оскар ще се проведе на 25 април. За първи път в историята си от две места. Познатия Dolby Theater и историческа бивша ЖП гара в Лос-Анджелис. Наградите на Американската академия за кинематографично изкуство бяха отложени с близо 2 месеца заради пандемията. Е, какво каза Мария Бакалова специално в интервю за БНТ? Днес ще ви пуснем малко по-късно, защото сега пък ще направим един малко по-общ поглед за всичко това, което се случи вчера и всъщност за тази наистина дългоочаквана новина, която, пак казвам, надявам се мнозина да зарадва. Ще говорим сега с Тео Илиева. Добро утро. Добро утро, Хриси. Вчера обявиха пълния списък с номинации за Оскар. Нашето момиче, ако мога така да кажа, ще се бори за най-добра поддържаваща роля. Нейни съпернички са Аманда Сейфрид, Глен Клоус, Оливия Колман и Юн Джун Юн. За няколко месеца младата актриса се превърна в едно от най-харесваните лица на Холивуд. Както знаем, тя има няколко номинации до момента. През февруари беше номинирана за Златен глобус в категория за най-добра актриса в филмова комедия или мюзикъл. Тогава тя се бори редом до звезди като Мишел Файфър, Аня Тейлор-Джой, Кейт Хъдсън и Розамунд Пайк. Победител в тази категория тогава стана Пайк. Да, всъщност няма какво да се лъжим. Това е голям успех, който е личен, разбира се, за нея, но и за нас като българи няма как да не се гордеем с това. Но до момента това не е първият голям успех. Тя е печелила други награди. Така е, да. Само да кажа, че преди броени дни Бакалова беше номинирана и за антинаградите Златна малинка в категория най-лоша екранна комбинация заедно с Рудолф Джулиани за фрапиращата сцена в филма Борат 2. Дали ще вземе тази награда, ще разберем броени дни преди Оскарите на 24 април. Тогава обявяват, кой ще спечели антинаградите. Иначе, до момента тя успя да спечели изборът на критиците за най-добра актриса в поддържаща роля. Тогава лично Орландо Блум обяви наградата на Бакалова. Там тя отново се бореше наравно с номинираните за Оскар в нейната категория. Печели и най-добра актриса в поддържаща роля на наградите на филмовото общество, на филмовите критици. Наградата е на кръга на критиците в Нью-Йорк за най-добра поддържаща актриса и актриса в главна роля в мюзикъл или комедия за наградите Сателит.
няма как да не се радваме на това, само че да си припомним все пак, че не и първия българин и първата българка, за която се говори в Холивуд. При това имаше и други такива номинации, подобни. Да, за Оскарите пак говорим. Тео Ушев два пъти се разминава с Оскар. Неговия филм «Сляпата вайша» бе номиниран в категория най-добър късометражен филм, а другата му номинация беше за филма «Физика на тъгата». Припомням, че Димитър Маринов, както всички знаем, успя да развее българското знаме на сцената на Оскарите заради филма «Зелената книга». Тогава лентата грабна статуетка в категория «Най-добър филм», а е единственият български игрален филм, който достигна до краткия списък от 9 номинирани, е филмът «Светът е голям и спасение дебне от всякъде». Силно се надяваме април месец да ни донесе вече и голямата новина, която тук да коментираме, нали? Да. На 26 април ще стане ясно дали Бакалова ще вземе голямата награда. За първа година пък Оскарите ще се проведат на две места. Това са Dolby Theater и в Union Station. Пожелаваме късмет на Бакалова и дано донесе голямата и хубава новина на всички нас. И на себе си също. Разбира се, вчера при тази новина нейни близки роднини от Бургас бяха изключително развълнувани. Такава и тя, разбира се. Тето какво сподели пред БНТ Мария Бакалова, часове след като разбра, че номинирана за Оскар. Българка доказа, че е сензацията на тази годишния сезон на наградите. От неизвестно за масовата публика лице, тя блесна с номинации за БАФТА и Златен глобус, а сега попадна и сред фаворитите за най-престижните филмови отличия. И макар преди ден да беше номинирана за Златна малинка, вече има шанс да получи Оскар. Категорията за поддържаща женска роля ще се бори с Глен Клоус, Оливия Колман, Аманда Сейфрид и Юн Джун. Колман спечели Оскар преди година, а Глен Клоус има цели 8 номинации, но никога досега не е получавала заветната статуетка. Скъпи приятели, толкова време дебна Мария Бакалова, аз бях един от първите хора, които я разкриха в България. Това момиче от толкова време в Щатите и не казваше никого, може би народната си майка, какво всъщност прави там. Сега обаче Мария създаде история, създаде прецедент. Наистина, Мария, ти си прекрасна, изключително поздравявам те за всичките номинации, награди, които получи и, разбира се, най-голямата Оскара, а червената ти рокля на глобусите беше просто топ. Ами много ти благодаря, Павко, още повече се радвам да го чуя от теб, защото сме си партнирали в Англи на Лъчезар. БНТ вече го излъчим няколко пъти и предполагам, ще го излъчим за напред. Ти там също беше страхотна. Аз вече мога се похваля, че съм си партнирал с актриса, която ще спечели Оскар. Убеден съм. Между другото, ние в преданието 100% будни още миналата година ти връчихме награда за пробив и не номинирахме никой друг, защото това беше наистина най-големия пробив на 2020-та. Но да не губим повече време, защото нямаме много време за комуникация. Къде те свари новината за това, че си получил Оскар? На терен. Терен на снимка, кой те съобщи? Режисьор на филма, по който работих в момента, Джет Апатоу. Беше много интересно, защото от самото начало на снимачния ден той ме попита, бе, искаш ли да гледаш номинациите, да се отделиш някъде самичка или искаш ли да ги гледаме заедно, или имаш някакви предпочитания как да се случат нещата. И аз бях, о, не, изобщо не искам да чувам за тия неща. Защото някакси само факта да бъда в разговорите редом до имена като Глен Клоус, или Оливия Колман, или Аманда Сейфрид. Просто е невероятно. Просто е прекалено голямо вече и някакси не исках да бъда нахална. Добре, и как реагира ти на новината, когато дойде Апатоу и ти е съобщи на терен? Помисли, че той си губа. То беше много смешно, защото ние снимахме една сцена между мен и Педро Паскал, която си се развиваш, нали, готино добре. В един момент виждам, че по време на кадъра режисьора на филма почва да се приближава към мен. Викам, о боже, господи, ужас. Тя, кой знае какво нещо правя, щом чак не смея да го кажа на микрофона и да го чуят всички хора. Викам, това ще е някакъв кошмар. Той се приближава такова малко-малко по време на снимки и казва, congratulations, you just got your first Academy Award nomination. И аз мисля, това нещо разтреперих и просто целият екип около нас. Педро подскочи, Джад почна да се смее, операторите започнаха да снимат тия реакции вместо сцената от филма и те даже не знам какво казах, мисля, че беше нещо отвъртна. Can we keep working? Can we keep working?
И още са тази новина, която ни изкара от злободневието. Включваме в деня започва българския аниматор Теодор Ушев и той даде вота си за тази годишните награди Оскар. Знаете, режисьорът влезе в Американската филмова академия, след като с номинация се разписа Сляпата Вайша, като и тази година не пропусна да изпрати заглавията на продукциите, които смята за най-добри. Добро утро, господин Ушев. Доброто за мен е полунощ. Да, има разлика, но все пак пък ние се събуждаме с една добра новина, която може да коментираме в вашата компания. Да, благодаря ви за това включване. Посочихте ли Борат 2 във вашия списък? За най-добър филм мисля, че имах други предпочитания, но разбира се, за най-добра поддържаща актриса Мария Бакалова беше на първо място. Защо? Защото смятам, че тя прави филма. Тя играе изключително добре, изключително смела е, изключително млада е и просто много ми хареса нейното присъствие във филма, а и въобще като личност и начина по който се държа през всичките тези 2-3 месеца на сезона на наградите. Ние тук започнем вече да мерим какви шансове има тя спрямо останалите. Вашата оценка каква? Има ли шанс тя да грабне Оскар? Аз мисля, че вятъра духа в нейните платна и шанса да спечели Оскар е огромен. Смятам, че в тази категория победата ще се реши между Оливия Колман и нея. Но аз мисля, че Мария има по-голям шанс. Тук в България и тази номинация, а и преди това другите такива, които тя получи, някак си успя отново да раздели хората на за и против, критиците на за и против, нейните качества като актриса. На какво го давате? Защо не можем да се зарадваме искрено на този успех? Аз не знам какво има да се критикува. Имаме един млад човек, който работи, който успял да пробие с много труд и с много късмет, който се държи изключително добре, който изключително добре възпитан. И тук искам да поздравя нейните родители с тази номинация, защото това е страхотна чест. Искам да поздравя специално нейните съграждани от град Бургас, защото Бургас е любимият ми град. Това е едно момиче, което с труд и с много хъс е успяло да достигне до такова високо ниво. Искам само да ви кажа, че това не е успех само за България. За последния път източноевропейска актриса е била номинирана през 66-та година за словашкия филм «Магазинче на главната улица». От тогава са минали повече от половин век. В източна Европа е имало огромни талантливи актриси, могъщи, които не са успели дори да помиришат Оскар. Толкова рядко се случва европейски актриси дори да бъдат на този подиум, че единственото, което може да изпитваме е гордост, възхищение. И аз тук искам да поздравя и нейния учител Иван Добчев, който наистина я е научил прекрасно и много добре да играе и има страхотна техника. Така че всичко това са съвкупности, които са събрали, за да имаме единственото, което мога да изпитваме в този момент е радост и да изтискаме палци, да подкрепаме и разбира се да си мечтаем да България най-накрая да има своя Оскар. Да, разбира се, присъединяваме се към това пожелание, силно се надяваме на този успех. Но когато маркирахте по този начин пътя, в конкретния случай на Мария Бакалова, тогава как според вас изобщо се успява в Холивуд? Въпрос повече на талант или въпроси на късмет, на политика? Всичко събрано. Правилният човек в правилния момент на правилното място. Съвкупността от тези три, но най-вече трябва да имаш много талант, много да работиш и да бъдеш смел. Защото това, което тя прави в този филм е невероятна смелост. Аз не знам дали хората въобще си дават представа колко трудно е да се снима такъв тип филми. В такъв тип филми вие нямате право на грешка. Имате само един опит и това е единствения. И от този опит зависи дали ще се случи филма или не. И това тя прави през цялото време. За което си иска не само кураж, не само страхотно актьорстване и страхотна техника, но и нещо повече. И си изисква се психическа стабилност, което е много-много рядко при
актриси, които сега започват, и актьори, които са в началото на творческата си кариера. Психиката на тези хора е толкова лабилна, че може да ги провали. И това не се случва. А всъщност виждаме и нейното възпитание, и начинът, по който се държи от началото на сезона, че тя е изключително сдържана, изключително умна и изключително възпитана. Давате ми повод да попитам. Тя наистина е твърде млада. Твърде рано, може би, идва този голям успех. Говори се за нея вече по цял свят, може да кажем, не само тук. Тогава не идва ли твърде рано наистина този успех? И какви са рисковите от тук нататък за нея? Ами аз смятам, че тя дава сметка какви са рисковете. Рисковете винаги в такъв момент е да бъде напомпана прекалено много и да излети прекалено бързо. Но аз смятам, че тя е разумна момиче и ще си даде спирачките, когато това е нужно. Но това в момента дори не трябва да го обсъждаме. Това са неща, които ще се гледат след години. Единственото нещо, и аз си го казах, и не, единственото нещо, което и пожелах, е да се радва и да бъде щастлива. Друго не и трябва в този момент. Дано да бъде така наистина и да се наслади на този момент, защото наистина много хора мечтаят за това, но едва успява да го докоснат. И ние трябва да се радваме. Да, това български успех ли? Можем ли да се го припишем? Ама разбира се, как аз си мечтая за една България, в която децата сбъдват мечтите си, както го направи Мария Бакало. Когато успеем да изградим такава България, това ще бъде най-чудесното място за живеене. Тогава, когато вие получихте номинация, мина известно време вече от разстоянието на това време, как изглежда този успех и как се промени изобщо и киноиндустрията, Холивуд, особено в последната година и на пандемия? Можем ли да направим някакъв такъв извод, паралел? О, това е много дълъг въпрос и много пространен. Това, което аз видях, е, че нещата се промениха рязко и изведнъж. Нещата вече не са същите, нито Холивуд е същият. И то очевидно. Колкото до мен, ами не знам, на мен ми помогна. Естествено, такава номинация помага страхотно в кариерата на един артист. В същото време и ми попречи, защото естествено винаги има една нотка завист в колегите. Не казвам злоба, казвам просто дори ревност, дори завист не е думата. Единственото, което искам да кажа е, че един такъв тип награди ти стръват много бързо като нароба и след това падаш много бързо. И това е най-страшният момент, момента, в който човек трябва да си удари спирачки. Това е. Искам да кажа също така, че всеки успех на българин в академията отваря вратата още малко. Прави я по-широко отворена, така че и други да използват този момент и да се шмугнат. Така че единственото, което мога да кажа, е, че това, което се случва в момента, вратата е доста широко отворена и сега е момента за всички актьори, не само актьори, а за всички занаятчии, в най-добрия смисъл на думата от българската киноиндустрия, да се шмугнат през тази врата и да спечелят още повече признание за българското кино. И има шанс за това, така ли? Абсолютно. В момента е, сега е момента. Да завършим нашия разговор така, както го започнахме и с факта, че вие самия също сте успял и давате своя глас в номинациите. Филмът на Бакалова Бора 2 е номиниран за адаптиран сценарий, а Саша Баран Коен е номиниран в категорията за поддържаща мъжка роля. Какви са шансовете на този филм да вземе някакви награди? С какво той изпъква над останалите? Единствената награда, която този филм може да спечели, това е за ролята на Мария Бакалова, защото тя прави филма, и за адаптиран сценарий. Саша Барон Коен е номиниран за съвсем друг филм, в който той играе, между другото, много добре, защото той е много добър актьор. Вижте, много е трудно в академията, въобще за Оскарите, да попадне номинация за комедиен филм. Това се случва изключително рядко и затова успехът на Мария е толкова голям. Много рядко роля актьори в комедиен филм успяват да спечелят номинации. По принцип се смята, че естествено комедията е по-лег жанр, въпреки че това е най-трудно нещо за правене на комедията. Винаги се дава предпочитание драматични роли, роли в които актьорите показват пълния си потенциал, разгръщат таланта си. Комедията не е такова поприще, такъв жанр. И така това още повече увеличава стойността на това, което Мария направи.
Много ви благодаря за това интервю в Деня започва. Да, при нас Деня започва и той ще премина естествено през коментарите на тази новина. На вас приятна вечер пожелавам. И до нови срещи, разбира се. Благодаря ви. Лек ден. Благодаря много. И така, малко по-късно продължаваме с коментар вече и с това какво пише пресата в Съединените щати. Но преди това да погледнем и към времето днес и температурите, които са в този час и каквито ни очакват през деня. Здравей, Влади! Добро утро! Над нулата са температурите в момента заради мъгливото време. Обаче продължава да бъде много променливо то времето с големи температурни амплитуди. Има периоди с слънчево време, след това валежи. След температури над 20 градуса в неделя, вчера рязко се понижиха, оправдаха се очакванията за проливни валежи, придружени на места от гръмодевици, твърде подранили за това време на годината. 30 литра в Лом се изсипаха, 32 във Враца, 36 в Монтана за около 30 часа. Имаше и райони с градушка, видеото, което виждаме в момента, то от Стара Загора. Десетина минути приблизително са падали ледени зърна с големината на грах, които за кратко са покрили улиците на града. Гръмотевици имаше вчера също и в София. Там температурите рязко се понижиха от 12 градуса в ранния следобед. По-късно паднаха до 2 градуса. Да, това са кадри от центъра на града. За щастие няма щети нанесени и пострадали, но в крайна сметка наистина старозагорци останаха изненадани. Определено. Доста нетипично е, особено с такива размери. Сега причина за това, рязко, освен валежите, рязко застудяване, е първата така също и по-масова гръмотевична дейност се появи. И проливните валежи, причина за всичко това е добре изразен студен атмосферен фронт, свързан с средиземноморски циклон, който преминава тук през Балканите, както може да видим на картата. Той ще се изнася на изток от полуострова, но ще влияе на времето и в близките дни и у нас. Силен вятър, значителни количества дъжди, сняг остава в сила днес в много райони, включително и у нас жълтия код. Валежите ще продължат, освен днес. Има предупреждение от първа степен и засилен северо-западен вятър. Ето тук в западната половина от страната, в областите София, Перник и също и в района на София град. Снежната покривка пък ще достигне до около 10 см. Типично, не е нещо, съществена снежна покривка, но заради относително високите температури ще вали мокър и тежък сняг и ще има опасност от счупени клони, от скъсани електропроводи. Да внимавам къде се оставаме автомобилите, а пък общинската администрация да следи за това дали има опасни дървета някъде да ги премахне на време. Абсолютно, да. Апелираме. Нали, поради облачното време, температурите в момента, както казахме, са положителни от 1 до 6 градуса, но с умерен временно силен северо-западен вятър ще продължи да нахлува по-студен въздух. Съществено понижение се очаква при максималните температури вече в цялата страна, стойности между 3 и 8 градуса. Само по Черноморието, в югоизточните райони, там ще има повече слънчеви часове и ще остане до 10-11 градуса. Сега, ако може да видим ексклузивно за зрителите на Денят започва, графиката с 15-те дни, какви са очакванията за времето до края на този така капризен месец март, ето през втората половина на март, времето ще бъде твърде променливо, често ще вали. По-топлите дни ще се редуват с по-хладни. Според дългосрочната прогноза в края на месеца вече предстои чувствително повишение на температурите навсякъде. Да, ами очевидно да се надяваме. Остава само, че април месец вече ще ни донесе трайно по-топли дни. Да се надяваме най-накрая. Ще стискаме палци, като ще гледам всичко до 30 как сме тук с тази прогноза за март месец. Максимални 16 градуса нормално, като наистина за малко след първа пролет. Абсолютно. Да. Добре. Март месец започна януари месец тази година. Да, нещо такова се случи. Точно така. Влади, добре, благодаря ти. Да кажем на нашите зрители в този час, че наистина навън е все още хладно, така че облечете се добре. Започна да вали и сняг. Ако ви се налага да пътувате, бъдете внимателни, настилките са хлъзгави, шофирайте при зимни условия. След рекламата са спортните новини. Сутрин в денят започва очаквайте. Ще издържи ли здравната система натиска на третата вълна? Гост в студиото, председателят на Българския лекарски съюз, доктор Иван Маджаров. От другата страна, с
Спазват ли се правата на пациентите и какви са поуките след година в пандемия? Говори новият председател на Националната пациентска организация Наталия Маева. Как ще гласуват избирателите под карантина? В студиото председателят на Обществения съвет към ЦИК Русица Матева. Мария Бакалова стана първата българска актриса, номинирана за Оскар. Защо туроператори недоволстват от новите мерки спрямо туристите, пътували в Занзибар? Спомен за създателя на група Тангра Константин Марков. Това са само малка част от нещата, които сме ви приготвили в днешното предаване. Така че останете с нас до 9. Надявам се, че ще научите именно от нас всичко важно по света у нас, а и любопитното. Именно с сюжетите важни, злободневни, но и любопитни в социалните мрежи. Продължаваме сега с Румен. Ще направим едно обобщение на нещата, които ви интересуваха и които публикувахте в отворените Facebook групи. За съжаление, отново сюжети, които ни дават повод отново да си говорим за това как не пазим чисто, как кампанийно само почистваме средата около себе си. Именно с такова нещо ще започнем и сега. Да, в групата квартал Геомилев. По традиция влизам, проверявам на една от активните групи в социалните мрежи. Отново така интересен пост. Пост е на Валентин Мирчев. От 15 години няма промяна в съзнанието на човека, така мръсотия навсякъде, не може да се пази чисто. Какво остава за чистота на съзнанието? Тук нали, той показва нагледно как... Това, между другото, лично мен не ме очудва, защото години наред сме го забелязали по спирки и къде ли не. Да, винаги съм се чудила дали някой наистина смята, че тези колчета са и пепелници, например, да. Вчера за пореден път така на едно кръстовище ми направи грозно впечатление, как един пред мен е шофьор, просто отвори прозорец и си изхвърли цигарата. И така, все едно, че е нещо нормално. Докато не започнат... Сякаш няма пепелник, примерно, вътре в колата, но изхвърли цигарата отвън. Докато не започнат глобите, наистина ще го коментираме това. Да, нашите зрители със сигурност знаят, че има държави, в които е буквално квадратче са ти позволили да стоиш в него, за да пушиш. Да не говорим пък ако си изхвърлиш фаса, какво се случва. Тук все още културата ни в тази ситуация... Границите са отворени вече. Колко години изминаха откакто нали, падна желязната завеса. Повечето от нас са ходили на запад, до една Германия, която винаги даваме за пример. Знаем там колко е чисто. И не само в Германия, в повечето... И когато отиваме там, пазим. Да. Тогава вече тук... нещата са различни, но тук не. Да не се отплесваме да. Към следващия. Сега преди малко с Влади коментирахме това, което вчера се случи. Отново да кажем аномалия с времето. След топлото и слънчево време през събота и неделя в почивните дни, отчера започна захлаждане. Та градушка видяхме преди малко. Сега отново ще ви покажем какво видяхме в някои от сайтовете. Мартенска градушка в Младост, София. Снимката е на Десислава Цветанова. Ето и унагледен така сюжета. Пример как са се случили нещата. Виждате, че все пак размерите на градушката не са били никак големи, но по това време е доста изненадващо наистина да се случва така. Веднага ще ви покажем и следващия пример, защото, както ви казах и преди малко с Влади го коментирахме, истината за Стара Загора в тази група. Видяхме и следващото видео. Николай Петров го е публикувал. Язък за джанките, е казал той. Да, дръвчетата започнаха вече да връзват. И в точно в този момент... Да, за съжаление, със сигурност има пострадала реколта. Знаем, че в Старозагорско все пак е една от така... регионите, където има доста засети да. Площи. Ние вчера също коментирахме това в предаването, че овощарите страдат за поредна година за климатичните промени и резките температурни амплитуди много влияят на дръвчетата. Та в Стара Загора, наистина, които можем спокойно да кажем, че последните дни се радваха на пролет, дръвчетата вече започнаха да разцъпват и сега една такава градушка е много пагубна за тях, за съжаление. Да се върнем и към още сюжети, свързани с боклуците. Да, както казах, групата Геомилев е доста активна, постоянно да. Качват там. Явно Между другото, вече имаме продължение от наши зрители направо да направим една такава рубрика, да събираме всякакви такива сигнали, да дано хората да се усетят, ако минават оттам, поне да не правят така, както някой друг преди тях.
Ние така или иначе всеки ден ги коментираме тези места, показваме ги. Надявам се, че има и някакъв образователен ефект цялото това нещо. И нека да поощряваме и будните граждани, които сигнализират, нали, когато има действително проблеми. Да. Ето както, например, тук отново. Тази улица ми прави впечатление в група Гео Милев. Е доста така коментирана всеки път. Улица Лидице. После на Веселин Панов, сметище между баничарницата и сладкарницата. Разбирам, че отговорността на всеки гражданин е да пази чисто и да хвърля само адекватни предмети и отпадъци на буклука, но проблемът там явно е отдавна. Според от публикацията става ясно, че няма тротуар от години. Той е заед от кофите. И тук в специално... А и от автомобилите виждаме някъде. Да, да, по този пост, да, имаше така доста коментари, предизвика доста коментари в групата. Имаше дори питане към въпросният господин. Една от неговите коли ли е тук, нали, паркирана в зелените площи. Да, има закачка между съседска, но при всички положения виждаме пейзаж. Но да, но тук проблемът става ясно, че е от години. Конкретно за това сметище, което е на тази улица Лидица. Но все пак има граждани, които чистят. Нали? Нека да кажем и това. Има, и със съследващото именно да го нагледим, защото особено сега пролетта е времето, в което наистина ще се организират много кампании за почистване. Надяваме се не само кампании, но такова. Можем ли да покажем как пък будни граждани почистват, колеги? Ако нямаме възможност, направо ще преминем сега. Ето ги. Да, в ЖК лагера. В ЖК лагера, да. Като отново беше пуснато в групата Гео Милев. Като инициатива, нека и ние да започнем от околоблоковото. Да. В едни други години имаше едни такива съботници, ги наричаха ленински съботници. Хората излизаха и чистеха, но то беше някакси по принуда. Хубаво е, когато на човек му идва отвътре и е така, както тези хора, които са снимани от Любо Богданов или Богданов. Да ме извинява, ако не произнасям правилно фамилията му, но ето хората как се грижат за междублоковото пространство. И другите да го пазят. И другите да го пазят. Нека да погледнем и към нашия сайт, защото знаете, уважаеми зрители, това е мястото, в което може да прочетете и доста интересни сюжети, някои от тях. Сте видели в новините по света у нас, но някои не. Но това специално е един репортаж на Йоана Миланова, която вчера, излучвайки го, предизвика абсолютен фурор също в социалните мрежи и става дума за това, че има бум на изхвърлените живи заечета след Коледа и Свети Валентин. Въпросителните са твърде много след този репортаж. Защо са купувани и изхвърлени след това? Изгледайте репортажа и на теб също ти направи впечатление това. Да, не случайно и аз така акцентирах на този репортаж вчера в кореспонденцията с редактора. Така, трогнаме някакси... Те да са само зайчета. По принцип, винаги казвам, когато хора решат да вземат домашни любимци, било то куче или котка, да имат предвид, че това е сериозна работа. Не е... Ангажимент. Да, сериозен ангажимент. И сега, за зайчетата бях изненадан. Признавам си, че и мен ме впечатли този репортаж. Така разчувстваме. Защото... Някак си да вземеш животинка и след това да я захвърлиш така на буклука, като непотребна вещ... Не е окей. Изобщо не е окей. Наистина за това и обръщаме внимание и на други бездомни животни. Няма как да се справим, ако продължават хората просто да им умръзват в даден момент и да ги оставят на улицата. Абсолютно непонятно защо. На мен ми хареса как завърши репортажа. Не знам дали имаме време, но само ако решите да подарите зайче, купете плюшено зайче. Действително, отколкото да купувате живо същество, което след това ще страда и ще бъде изхвърлено на буклука. Точно така. Но Румене, сега искам да чуя и твоето мнение по нашата анкета днес. Има ли шанс Мария Бакалова да спечели Оскар според теб? Изненадваш ме в момента с този въпрос. Сега, ако трябва да питам сърцето си, разбира се, че смятам, че да. Стискаме и палци. Разбира се. Спри до тук с отговора. На мен този ми да, харесва. Но чух така коментари на хора, които са вещи в тази тематика. Шансовете не са и много големи сега, ако трябва да бъдем откровени. Надяваме че чудото ще стане и... Както пише Мустафа, всеки има шанс да бъде номиниран. Също е хубава новина, разбира се. Боби Николкин винаги има шанс. Пожелавам успех на Мария Бакалова. Нека бъдем с нея. Някой от вас коментират и връзката с нейната номинация и самия филм. Някой не харесват филма просто, което е нормално. Аз също не съм го гледал, но това не ми пречи да и пожелава успех и нека наистина всички така българи да и пратим една позитивна енергия. Нека да видим дали са песимистите или оптимистите повече до момента в нашето гласуване. Повече са коментарите, отколкото но ето, оптимистите са повече за сега. Очакваме. Поне за нещо сме повече оптимисти. Да, стискаме палци на Мария Бакалова. Между другото, и един интересен пост. Той доста всъщност интересни
постове в социалните мрежи се появиха след нейната публикация. Но ето на Саша Баран Коен какво написа тя. Той е наистина... Благодари на Мария Бакалова, нарича е сърцето на самия филм. Нещо, което чухме между другото и преди малко в интервюто, което направихме с Теодор Ушев, че наистина тя от хората, които направила този филм. Стискаме палци наистина, а това пък е една от емблематичните сцени, заради което, както разбрахме и в коментара на Стела Илиева, пък има и други коментари в другата крайност и номинирана и с Златна Малинка. Всичко това ще коментираме и сега. Благодаря ти за обобщението в социалните мрежи, но пък ще се възползваме именно от това, с което завършихме сега с Румен, за да продължим разговора за Мария Бакалова и триумфа ѝ, защото българка да бъде номинирана за Оскар си е наистина голяма новина и нещо, което надявам се радва всички ни. Стискаме палци на нашата съгражданка. Та затова сега ще говорим с журналиста Николета Моралес. Добро утро! Здравейте! Добро утро, Христина! Как сте? Много добре се събуждаме в страхотно настроение, защото и вие сега ще ни обобщите всички пък настроения в Съединените американски щати, особено след номинацията на Мария Бакалова, а и на останалите. Разбира се, какъв е шанса на нашето момиче? Ами да, наистина една страхотна новина, голямо постижение за България, че Мария Бакалова е номинирана за Оскар. И аз съм от оптимистите, бих казала, за нейната награда, поради причината, че спечели най-престижната награда на критиците, която също доста трудно се печели. И до сега почти всеки, който е печелил награда на критиците, поне в Америка, е печелил и самата категория. Например, 2019-та Реджина Кинг спечели за най-добра подобаща роля, пак беше спечелила от критиците, 2020-та Лора Дърн. Така че за мен шанса Мария Бакалова да спечели тази година е много голям. Да не кажа и почти сигурен от моя гледна точка. Тя е твърде млада, можем да кажем, в началото на своята кариера. Рано ли дойде този успех, а и другите подобни, защото все пак за нея се заговори и преди Оскарите. Как се чувства тя? Ами тя, от интервюта, които гледам и следя за нея, е доста щастлива, ентусиазирана и много горда заради това, че е българка и за това, че прави път на много българи и на тези от Източна Европа. И това, което е интересно в интервюто, което четах за нея в New York Times, е, че по време на снимките на своят филм, който снима в момента в Лондон, нейният режисьор съобщава за номинацията и тя е изключително шокирана, казва, че препери. И когато той предлага минута да почине или да се наслади на момента, тя казва нещо, продължа да работя. Казва, за мен достатъчно, че съм номинирана с личности като Глен Клоуз и Оливия Колман. И казва, че за в бъдеще вижда и други като нея, казва друга Мария, която ще печели. Така че това доста ме очуди, че тя по такъв начин прие едно такова огромно постижение. И мисля, че за ранен успех, да, ами славата, честно казано, пристига понякога по-рано, понякога по-късно, просто така работи Холивуд. Но мисля, че тя като заранна слава доста добре се справя с напрежението и с самият, така да се каже, път, който прокарва за всеки останал българин източноевропеец. Но това, което се знае за Холивуд, е, че за да продължим да бъдеш на върха на славата, трябва постоянно да се бориш, трябва постоянно да се влиза, постоянно да се опитваш. И това, че в един момент си на върха, не означава, че ще продължи вечно. И аз ви желая успех и пожелавам това да продължи доста време и да продължава да се бори, за да бъде на върха. Споменахте интервюто, което тя вече е дала. Да, стискаме и палци. Разбира се, със сигурност е била много развълнувана, въпреки че не е. Вероятно, все пак се надява и очаквала тази номинация. Но като цяло, как се стига до Мария Бакалова за интервю? Вече тя от онези звезди холивудски ли е? Ами да, Мария Бакалова, бих казала, че на нивото на Марая Кери, Дженифър Лопес, Анджелина Джоли, твърде трудно се достига до нея. Поради това, че тя има екип, който работи с нея, Public Eye Communications, нейната PR компания, както и нейният менеджер Юлиан Костов. И за да се достигне до нея, трябва да те одобрят. И за сега много малко журналисти са успели да стигнат. Аз за малко стигнах днес заедно с Павел за БНТ, но в последната минута нещата се промениха. Поради това, че трябва да бъдеш одобрен от Амазон, трябва да бъдеш одобрен от
трябва да минеш през няколко, така се каже, процеса, за да достигнеш до нея. И се радвам, че поне има български телевизии, които успели да вземат интервю, тъй като тя в момента е доста желана и гореща звезда в Холивуд. Да, ние малко по-рано в предаването пуснахме отказ от интервюто на Павел Владимиров, който той взел от Мария Бакалова специално за БНТ. Малко по-късно в предаването отново ще го припомним. Разбира се, цялото интервю в 100% будни ще може да видите. И като обобщение на нашия разговор, това само началото ли е за нея? И какво и предстои от тук нататък? Колко е важно, какви филми ще приеме, какви роли ще приеме? Ами, от началото, наистина сега това е едно доста силно начало, което е тласка напред. Но в Холивуд нищо не се знае. В един момент си на върха на славата, в един момент не си имала актриси, които са печели Оскари, Златни глобуси, и в един момент е трудно да намерят работа. Така че трябва постоянно да се работи, постоянно да твоето име да циркулира в медиите, на филмовите критици. И доколкото знам от това, което чета, тя обича комедията и мисля, че търси сценарии, които имат смисъл, които помагат на хората и както и на българите. И така че аз лично не мога да кажа какво ще бъде бъдещето за нея, но и пожелавам, че ще се задържи, тъй като знам колко е трудно да се задържиш на върха на Холивуд, а не е нещо, което продължава вечно, а е нещо, за което трябва да се бориш. И на финала няма как да ни ви попитам за вашето лично мнение, като наблюдавате и процесите, и толкова добре познавате изобщо ситуацията в Холивуд, днес и нашите зрители отговарят на този въпрос в анкетата ни. Вашето мнение, има ли шанс наистина април месец, да кажем, голямата новина, Мария Бакалова спечели Оскар? Определено да. Исках да кажа всъщност, че Оливия Колман беше номинирана за най-добра актриса 2019-та, когато бях на Оскарите. И интересно, че сега е номинирана за поддържаща роля, но нейният шанс е по-малък, според мен, отколкото за Мария Бакалова. Така че виждате, в един момент се печели Оскар, в един момент си номиниран само, както Глен Клоуз си била номинирана 8 пъти и 4 пъти в тази категория. Така че това е малко като вълните, хем нагоре, хем надолу, но определено в тази категория, поне тази година, Мария има за мен огромен шанс. Много ви благодаря за този разговор в деня. Започва Николета Морале с едно обобщение, както за шансовете на Мария Бакалова, така и за ситуацията в Холивуд в момента и с тези номинации за Оскар. И с тази новина към останалите по света и у нас с Румен Йовчев. Вторник сутрин в денят започва Очаквайте. Ще издържи ли здравната система натиска на третата вълна? Гост в студиото, председателят на Българския лекарски съюз, доктор Иван Маджаров. От другата страна, спазват ли се правата на пациентите и какви са поуките след година в пандемия? Говори новият председател на Националната пациентска организация Наталия Маева. Как ще гласуват избирателите под карантина? В студиото председателят на Обществения съвет към ЦИК Русица Матева. Мария Бакалова стана първата българска актриса, номинирана за Оскар. Защо туроператори недоволстват от новите мерки спрямо туристите, пътували в Занзибар? Спомен за създателя на група Тангра Константин Марков. Пандемията промени изцяло не само ежедневието, но и навиците ни. С нарастването на случаите на заразените и разпространението на вируса, всички ние опитваме да се приспособим към новото нормално. Каква роля обаче изиграха социалните мрежи в живота ни през последната една година и какво се промени? За това ще говорим сега с Софи Цветкова. Добро утро! Добро утро, Хриси! COVID-пандемията наистина промени навиците ни, макар че социалните мрежи и преди това активно присъстваха в ежедневието ни. Глобалното предизвикателство, пред което всички бяха и са изправени, оказа влияние в почти всички сфери. Най-яркият пример за това е така нареченият home office. Допреди пандемията този начин на работа беше прилаган предимно за дистанционни позиции и при определени сфери. Така, след като компаниите се преместиха в онлайн пространството, днес вече това да работиш от вкъщи е нещо напълно нормално. Освен компаниите, правителствата също прибегнаха до онлайн заседания с цел предпазване здравето на политиците. Учебният процес също беше преустановен. Онлайн уроци и тестове, конферентни разговори с ученици и учители. Така изглежда обучението днес.
И въпреки, че у нас в началото това на практика изглеждаше невъзможно за постигане и училищните ръководства имаха много малко време да реагират и да създадат условия за дистанционно обучение, благодарение на новите технологии, виртуалните класни стаи вече са факт. Дори наскоро в едно училище беше създаден така нареченият чат-бот. Това е програма, разработена да отговаря на въпросите на учениците с помощта на изкуствен интелект. Да кажем, че чат-бот има и на сайта на БНТ, само че за да се отговаря на темата и въпросите свързани с ваксините и COVID-19 и затварям тази скоба. Да, Софи, ти сама каза, за учениците наистина е трудно, но и нещото, което свикнахме вече в ежедневието си, вкарахме дори в речника си Home Office, за който също каза, работата вкъщи се оказа единствената възможност за немалко хора. Да сега в нашия разговор ще включим и Анхела Великова с нейната различна гледна точка, защото наистина това е човек, който от една година е в хоум офис и въобще е организирал подобен начин на живот, с който трябва да се свиква. Добро утро, госпожо Великова! Добро утро! Здравейте! Представила ли сте си някога, че една година или за по-дълъг период от време ще се останете вкъщи, за да работите? Не, не си го представях. Фантазирала съм си каква свобода ще имам, колко ще е забавно и прекрасно, но всъщност се оказа огромно предизвикателство. И още в самото начало, когато излязохме home office, замислих, че няма да е за толкова дълъг период. И една година по-късно не мога да повярвам с колко неща сме се справили, с какви, през какви предизвикателства сме минали. Добре, но как наистина човек пренастроява изцяло ежедневието си, работните си навици за толкова дълъг период от време да останеш вкъщи там, където живееш, но и там и да работиш на всичкото отгоре? Доста трудно. В началото периода на адаптация лично за мен беше труден, защото бях нов служител в моята работа и трябваше да свикна с новите процеси, да ги изуча, а дистанционно е една идея по-трудно. И начинът на комуникация изцяло онлайн не може да ти даде пълните знания, които можеш да получиш, когато си наживо с колегите. И допълнително, когато не си сам вкъщи, аз си с цялото семейство, имаш дете, е доста по-трудно. Оставала съм доста часове извън работно време, за да успея да наваксам нещата, които са нужни. Но след това вече влизаш в един режим, който изисква дисциплина, за да можеш да разграничиш работното от домашните неща. Е, как се прави това? Защото иначе, когато сме в офиса, знаем кога ни идва обедната почивка и излизаме малко на разходка, на кафе и така нататък вкъщи. Как се случва? Ами, налагаш се дисциплина. Първоначално имах период, където си казвам, да, сега ще стана от компютъра, но неусетно стоя по 5 часа без да мръдна, което е лошо за здравето ми, чисто психически за мен. Но постепенно си го налагаш с малки стъпки, си налагаш задължителните неща, които трябва да изпълниш. Като, самодисциплина, например, да, за това, за което говорите. И накрая, накратко, харесва ли ви новото нормално или вече нямате търпение да се върнете в офиса? Новото нормално ми дава доста предимства, въпреки че много ми липсва в социалния контакт да ходя на работа. Но предпочитам предимствата и да съм самодисциплинирана, така дисциплинирам и детето си. И затова предпочитам този вариант. Благодаря ви много за вашето мнение, което изразихте в ефира на деня. Започвам и така е, Софи. Да се върнем обаче и на учениците, на които все още има трудно, още повече, че са и на някакъв график, връщат се в училище, пък после отново онлайн. Как се разви изобщо тази година за тях? Що се отнася и до технологиите? Действително, учениците го приемат, според мен, малко по-тежко, отколкото самите ние. Пандемията обаче създаде и още една тенденция, а именно онлайн пазаруването, което в последната година драстично се повиши. С оглед на мерките, социалната дистанция и пандемичната обстановка, онлайн търговията се превърна в удобен и лесен начин само с един клик да получим желаната стока. От друга страна обаче, това увеличи сигналите за злоупотреба в мрежите. По думите на Димитър Маргаритов, който и вчера беше твой гост, Хриси, за миналата година сигналите от потребители са надвишили 20 000, като измамите са били предимно в онлайн пространството. В началото на пандемията злоупотреби имаше и с стоки, свързани с пандемията, като маски, ръкавици, дезинфектанти, а дори и с ваксини.
Общият размер на наложените санкции през 2020 година надвишава 1 200 000. Съставени са близо 1000 наказателни постановления, като размерът на санкциите варира спрямо нарушението. Най-често сигналите са при кампаниите за намаления и предпразничното пазаруване, забавяне на доставките или разминаване на поръчената и получената стока. Важно уточнение, което направи Димитър Маргаритов вчера, е, че при онлайн покупки важи правилото за връщане в 14-дневен срок от получаването на стоката, но само ако тя е предявена писменно. А ето и едни от най-честите опити за измама. Фалшиви кампании в социалните мрежи, фишинг измами, това е с цел да бъде предоставена ценна лична информация. Друг вариант са прекалено ниските цени за определени продукти. В такъв случай наистина е хубаво да се поразровим и да проверим какви са цените на други места. Интернет позволява това да се случи лесно. Измама със снимка, т.е. някакво изказване за нас, придружаващ линк към него. Измама тест, например, на коя холивудска звезда приличате. Понякога подобни забавни тестове могат да изискат телефонен номер. И не на последно място, SMS текст, печелите награда или нещо подобно, а за да спечелите въпросната награда, обикновено трябва да въведете номер на банковата сметка и да преведете пари за някаква измислена такса. Освен това, социалните мрежи, като Instagram и Facebook, предоставиха и така наречените онлайн стаи, подходящи за водене на ток-шоута, сесии за въпроси и отговори или просто конферентни разговори до 4 човека. Последователите на участниците ще могат да виждат стаята на живо. Facebook пък предостави и функцията Legacy Contact, чрез която потребителите могат да изберат хора, които да наследят профила им. От правна гледна точка обаче, това тепърва трябва да бъде регламентирано. Аз пък ги познавам много хора, които се отказаха от социалните мрежи, именно по време на пандемията. Други пък, които никога не смятаха, че ще има такъв профил, си направиха. Така че навиците наистина доста се промениха в последно време. Само да кажа на нашите зрители това, което каза и Софи преди малко, след гостуването на Димитър Маргаритов вчера, много сигнали имаше в нашата Facebook страница. Ще проверим, разбира се, тях. Едно от нещата, които се оплаквате, е бавното правораздаване, ако можем така да го кажем. Наистина не са малко никак жалбите. Надявам се, че комисията скоро по тях ще се произнесе и всеки ще си получи обратно стоката или парите, ако наистина се счита за измамен. Благодаря много за това обобщение, Софи. Нещо, което говорихме и вчера в нашето студио, свързано с почивките обаче, на мнозина те някак си се провалиха. И то не заради нещо друго, защото мерките, свързани с коронавируса, промениха и някои от разпоредбите на здравните власти. Знаете, всички, които се завръщат от Африка, вече се поставят в задължителна карантина. Сега ще говорим с Милица Пешут, извинявайте, която е била на най-популярната туристическа дестинация тази зима, Занзибар. Добро утро, здравейте! Здравейте, добро утро! Кога се върнахте вие от Занзибар? В неделя сутринта. Това означава ли, че сте под карантина? Влезе ли вече тогава тази заповед в сила? Да, заповедта влезна точно един ден преди аз да се прибера и от неделя съм под карантина вкъщи. И как посрещнахте тази новина? Ами, лично за мен не е толкова голям проблем, понеже аз работя вкъщи, но за някои хора е доста по-неприятно, отколкото за мен. Защо решихте да пътувате именно към Африка? Не се ли притеснявахте от ситуацията там, свързана с коронавируса, с мерките, които се спазват? Ами, решихме да замине там, защото това е една от малкото отворени дестинации в момента, която ни изисква PCR тестове, карантини до онзи ден всъщност. И защото е топло, красиво и си заслужаваше риска. А наистина ли е риск? Какво видяхте вие там на място? Ами аз лично не бих казала. Всъщност единствено в хотела, може би някои от служителите носиха маски. Като излезнеш извън хотела, изобщо забравиш за коронавируса и все едно той не съществува и беше като едно бягство от цялата реалност и изобщо не сме се чувствали нито в един момент притеснени. Казвате бягство от една реалност. Тогава обаче как отговаряте на критиките за това, че поведението на туристите в момента е доста безотговорно към собственото здраве и към здравето на околните? Ами всъщност има до някаква степен и това е вярно, понеже не се спазват абсолютно никакви мерки и за това, но човек трябва да е отговорен само за себе си.
и държам сам за себе си, но и за това съм съгласна с тази карантина, която ни поставиха, понеже наистина е възможно да се зарази човек, дори там, дори в самолета, и ако можем да се предпазим, защо не? Тоест, дена, вие сте по-скоро доволна от тази карантина, смятате, че това е добра мярка? Ами, доволна не бих казала, но щом се налага и щом има нужда от тази карантина, добре, нека бъде. Вчера стана ясно, като казахте за полета, че шестима българи са дали от пътуващите в самолета, са дали положителен резултат, направен на бърз антигенен тест. Това притесни ли ви? Вие направихте ли си вече някакви изследвания? Ами все още не, защото няма нужда все още. Когато мине 10-дневната карантина, тогава ще отиде и ще направя и аз тест. Но за сега се чувствате добре. Да, за сега ще съм добре. До някаква степен това, че вече съм го изкарала вируса, ми дава някакво спокойствие. Спазваха ли се мерките за безопасност на полета? Да кажем за нашите зрители, това е полет около 9 часа, нали така? Да, 9-10 часа и през цялото време задължително трябва да си с маска. Какви са впечатленията ви? Наистина ли има толкова много българи, които пътуват сега за Африка, за Занзибар включително? Ами, доколкото знам, има чартери всеки ден почти. Много хора ходят натам. Много популярна дестинация в момента. Но не само българи. Има и други туристи. Трябва ли да има според вас и някакъв друг критерий за поставяне на карантина? Защото в момента всички, които идват от Африка, попадат под тази заповед. А има страни в Африка, където мерките са доста по-затегнати. Включително се изисква и вакцинация, и PCR тестове и прочие. Ами смятам, че точно с този момент е малко трудно, понеже нито хората са вакцинирани все още толкова масово. PCR теста показва, доколкото нали, знам, показва, може да покаже положителен след няколко дни след заразяването. Което всъщност също не е на 100% сигурно, че ако си направиш PCR тест сега и той е негативен, че всъщност не си болен. Но всъщност това е риск, който всеки решава сам за себе си дали да поеме или не. Ако сега трябва да вземете решението да пътувате или не, какво ще е то? Бих пътувала. Цяла година бяхме затворени и вече много ми се пътува и бих пътувала отново. Независимо от карантини, тестове и така нататък. И независимо от общественото мнение, нека да кажем, че ние за пореден път поставяме тази тема в нашето предаване и има такива зрители, които ни пишат, че едва ли не рекламираме тази дестинация в момент, в който има пик на заразяването в България. Не рекламираме, в крайна сметка обаче наистина трябва да покажем всички гледни точки по дадения проблем. Та за това ви питам, общественото мнение в момента по някакъв начин влияе ли ви? Ами на мен лично не ми влияе. Ако трябва да съм искрена и честна, не ми влияе. Добре. Благодаря ви много за това включване. Бъдете здрава и пътувайте. Надяваме се, че скоро наистина и ситуацията в нашата страна, а и не само, ще се подобри. Така че наистина на много хора ни липсва вече пътуването. И ще се върнем към нормалното си ежедневие. След минутка обаче в нашото предаване ще продължим тази тема, защото вече има и реакция от агенциите и различните браншови организации, свързани с туризма, именно за това разграничаване, трябва ли да го има за страните от Африка или трябва всички да бъдат поставени под общ знаменател. Така че останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. Продължаваме разговора в студиото, там където спряхме преди минутка. Асоциацията на туроператорите е изпратила писмо с възражения срещу мерките, що се отнася до Африка. Какви са тези възражения? Ще научим сега от Любомир Николов за писмото срещу тези мерки и заобщо за това как трябва да бъде организирано завръщането от Африка на туристи. Здравейте, добро утро. Здравейте, добро утро. За какво сте против? Против сме основно за континенталния принцип, за който се въвеждат тези ограничения. Африка в момента представлява повече от 25% от страните, в които може да се пътува свободно. Всяка една страна взима различни мерки сама по себе си. Има страни с по-висока заболеваемост, страни с по-ниска.
Всяка страна е с различен тип туризъм. Не цяла Африка е Занзибар и само един остров за почивка. Занзибар е една много малка част от Африка. Това са Кения, Етиопия, Намибия, Южна Африка, Ботсвана. Като цяло в тези страни се пътува при много, много стриктни правила, много сериозни мерки. Хората са изолирани, не се струпват на едно място. Обикновено те имат контакт с много малко хора, дори и от България. Както казахте преди малко и предния гост при вас, Занзибар е една дестинация, която ни дава нова реалност, но това не е само тя. Когато поставим цял континент с различни религии, различни култури, различни политически модели под един общ знаменател, ние всъщност ощетяваме, дискриминираме целият този континент. Но няма ли здравни аргументи от една страна и друга? Как виждате да става селекцията на туристите, пристигащи от Африка? Селекцията на туристите, първо, туристите могат да се разглеждат на няколко групи. Това са хора, които не са боледували, хора, които са вакцинирани или хора, които са преболедували вече и имат антитела. Много от страните, за които се пътува в Африка, искат PCR тест, както на влизане в страната, така беше и при влизане в България, също беше необходим PCR тест. Някои от авиокомпаниите също искат при прибиране от определени страни, преди да се качи човек на борда, да се покаже отрицателен PCR тест, който може да бъде направен в съответната страна. Вие вашето писмо до кого го адресирахте? До Министерство на здравеопазването и Министерство на туризма. И има ли някакъв срок, който те трябва да ви отговорят? Надяваме се да отговорят максимално бързо, да откликнат на нашата молба и да ревизират отново тази заповед. А ако не го направят? Ако не го направят, ще се получи много сериозен казус с клиентите. Те ще бъдат най-вече ощетени. Има хора, които нямат възможност да работят дистанционно. Това е единствената им отпуска, която те са взели в рамките на една година. Вече пандемията навърши една година. Някои от тях са с деца, ученици. Връщайки се в България, ако заповедта остане в този вид, то тогава децата трябва да бъдат спрени от училище за още почти две учебни седмици, което е изключително тежко за едно семейство. Някои клиенти със сигурност ще се откажат, тъй като няма да могат да си позволят да си удължат отсъствието от работа в продължение на 10 дни. Отказват ли се вече хора да пътуват? Интересното е, че бройката на хората, които променят датата на пътуване или се отказват, е много малка. Причините са две за това, според нас. Едната е, че те наистина искат да пътуват, искат някакво разнообразие. И втората причина е, че ако те сега се откажат, те или биха загубили парите, които са платили за тази почивка, тъй като сроковете са много кратки, или новите дати, които биха избрали евентуално след месеци, носят същата неяснота, както и в момента. Как отговаряте на критиките? Преди малко и това я попитах. Туристите, които се връщат оттам, със сигурност им се задава този въпрос. Критиките, че в момента, когато толкова много хора се заразяват, умират, няма място в болниците, виждаме, че пандемията е в своя пик отново, се говорим по-скоро с това, че не можем да пътуваме, че търпим някакви ограничения. Има безотговорно поведение на някого. Първо, работата на туроператора е винаги да информира своите клиенти как да се държат в дадена дестинация, какви мерки да спазват. Живейки една година в пандемия, мисля, че всички вече научихме какви са тези мерки и как трябва да бъдат спазвани. Относно критиките, смятам, че на фона на случаите, които са в България, много страни в Африка с 70, 80, над 100 милиона души население спазват много по-строги мерки и техните случаи са много по-малки. На време ли се взеха тези мерки? Има ли предвидимост, например, ето сега идва Велик ден, ваканцията на учениците, пролетната? Логично е винаги преди празници мерките да бъдат затегнати, за да се избегне покачване на броя заразени. Смятам, че мерките са доста закъснели като цяло в страната ни и не толкова строги мерки, колкото ясни протоколи, начин на работа, повече информираност на
хората биха довели до много по-положителен резултат. Ето сега стана ясно, че шестима са с положителни тестове за коронавирус в един полет само. Има ли някакви притеснения сред хората, които са пътували? За момента не. И това са единствените случаи, които станаха ясни. Отколкото знам, вчера бяха 4, малко по-късно обявиха, че са 6 и за други случаи не знам. Що се отнася до резервациите в момента, споменах вече наближаващите великденски празници, почивини и ваканции. За къде се ориентират повече хората? Като цяло последните месеци се пътува основно за Африка. Другата дестинация е Малдиви, която вече към края на сезона си, може би това ще бъдат и последните полети по празниците. Също хората се ориентират към Мексико, започват питанията за Шри-Ланка. Доста екзотични дестинации, за които при това не сме говорили много, очевидно сега привличат вниманието. Да, сега хората сякаш преди им се струваха много далечни, скъпи. Много скъпи, недостъпни, докато в момента, спестявайки една година, те не са пътували почти никъде, си казват, може би по-добре да отида на една далечна екзотична дестинация, вместо няколко пъти на по-близки. Добре, господин Колов, в последно изречение, за това ви питах дали сте дали някакъв срок за реакция от властите. Готвите ли протести? Чувствате ли се по някакъв начин дискриминирани? Да, определено се чувстваме дискриминирани. Ситуацията на туроператорите, знаете, е изключително тежка, но винаги се съобразяваме с изискванията, с наредбите, с правилата в страната. Стига те да бъдат наистина добре аргументирани и да има смисъл от тях. Протестите ще решат ли някакъв казус? Да, не. Не мога да кажа. За сега обмисляте. Добре, благодаря ви много за този разговор. Благодаря. Продължаваме всъщност с темата туризъм в нашето предаване, защото Министерството на туризма оповести единни правила за безопасност в туристическите обекти, които ще се възстил през това лято у нас. Какви са първите коментари на туристическия бранш? Ще разберем сега от репортера ни Петя Иванова. Включваме от Варна. Добро утро. Добро утро. Туристическият бранш трябва да въведе новите мерки от 1 май, когато официално трябва да бъде открит летният туристически сезон. Това е близо месец по-рано от обичайното. Целта на мерките е страната ни да бъде призната за сигурна дестинация, която гарантира безопасността на туристите. Това е изключително важно за имиджа на държавата в сферата на туризма в условията на пандемия. Каква е реакцията на бранша? Сега ще разберем от Илин Димитров, който е председател на Варненската туристическа камара. Добро утро! И така, откриването на сезон толкова рано всъщност е свързано с великденските празници. Но ще бъдат ли хотелиерите готови за това? Добро утро на вас и вашите зрители. Тази новина е очаквана от нас много, тъй като тя урегулира начина на работа на хотелите вътре. Като цяло, тези мерки са съобразени с препоръките на Световната здравна организация и ние можем да видим в България, Италия, Испания, а и по другите държави едни и същи предприети мерки. Това е много важно, за да се позиционираме добре. 1 май е една добра дата за начало на сезона. Може да бъде малко по-рано, разбира се, за да хванем Великден. Той почва около 28 април. С пакетите, но все пак може да хванем майски празници. Мерките като цяло са два вида, вътрешни и външни. Външните мерки регулират престоя на туриста в хотела. Те се отнасят за храненето, за спа центровете, къде се носят маски, къде не се носят. Безплатни маски ще се предоставят. Плажа трябва да имаме около 20 квадрата или на 4 метра и половина минимум, които са охраняемите. На неохраняемите на метър и половина. Регулират с какво се случва, когато някой е болен, къде се карантинира. Те надграждат миналогодишните мерки и са добре написани. По-интересната част за бранша са външните мерки. Това как един турист да дойде в България. Тук имаме вече някаква яснота, че той може да дойде с PCR тест, той може да дойде ако е вакциниран, той може да дойде ако е преболедувал. Това е хубаво, тъй като беше неясно това. Искам тук да поздравя Министерството, тъй като има активна кампания по вакциниране на работещи в туризма. Това е изключително важно, тъй като държавите около нас правят подобни ходове. Турци обявиха, че ще вакцинират приоритетно, гърците вакцинират приоритетно, испанците и те също, а ние се конкурираме с тях. Говорите за мерки, които са свързани, примерно, както говорим, на плажовите 4 метра и половина отстояние. И ще има ли кой да съблюдава всъщност, кой да контролира дали се спазват тези мерки? И сега се контролират тези мерки. Има си органи, които имат поглед върху това. Самия бранш ги контролира, тъй като при вдигане на болните ние влизаме в червена зона и съответно намалят туристите. Тоест, ние имаме голям интерес ние да ги спазваме тия мерки.
Има нужда от прецизиране на няколко от тях, но пак казвам, това е един диалог. Министерството казва нещо, ние реагираме, имаме добра комуникация. Диалога се изразява в това, че ние имаме въпроси. Примерно, ще могат ли граждани от трети страни да идват? Говорим за Русия, говорим за тези, които не можеха миналата година. Техните ваксини ще бъдат ли зачетени? Имаме нужда от помощ в достъпността. Както знаете, има 35 евро, които се субсидират чартерите. И все още този регламент не е активен тази година. Това е много важно, тъй като се анонсира от държавите около нас и реално ще помогне за достъпността на нашата дестинация, да я улесним. Голям проблем е и недостигът на кадри. Това си е проблем, който съществува от много години, но всяка се задълбочи сега. Заради пандемията много хора се пренасочиха към други сфери. Ще бъде ли решен този проблем? Задавате ми много сложен въпрос, но първо проблема беше да дойдат туристи. След като дойдат те, в следващия ден още почвам да мислим за кадри. Сериозен е проблема, трябва да се работи с училищата, да се увеличи приема, трябва да се повиши заплащането. Те са много неща, които не мога да кажа тази сутрин, но има вариант да се помогне с внос на кадри от чужбина, което се прави активно. Около 20 000 човека всяка година идват. Миналата година бяха по-малко. Като цяло има варианти и сме гъвкави, но тази точка от проблемите е много важна. Много ви благодаря. Току-що чухте реакцията на бранша към вас, колеги. Благодаря ти, Петя. Да, със сигурност ще бъде една трудна година, що се отнася до туризма, но видяхме, че миналата година все пак сезон имаше и при спазването на нужните мерки ще има и тази година. Сега ще продължим отново с темата COVID-19, но от гледна точка на пациентите, защото наистина световната пандемия беляза живота на всички ни. Никога преди здравеопазването не е било така в фокуса на вниманието и правата ни като пациенти, разбира се. В следващите минути ще направим едно обобщение, именно за това какви са правата ни като пациенти в момента, нарушават ли се те за трудностите. Тук е Наталия Маева, новия председател на Националната пациентска организация. Здравейте, добро утро. Добро утро. Кой беше онзи проблем в здравеопазването, който всички си знаехме, но някак си отлагахме, а сега най-ясно пролича и пряко засегна пациентите? Не мисля, че е само един проблем, но може би COVID ни научи, че трябва да мислим за електронно здравеопазване. Това е големия проблем в момента. Електронно здравеопазване се правят поне някакви стъпки. Ето сега регистър електронен за ваксини и прочие, но то помага ли това? Може ли хората да се възползват изобщо? Първо имам критики към регистъра, защото той е направен така, че няма опция за отсяване на различните рискови групи. Просто можеше да бъде потърсен опит от чужбина, например в Австрия, в Германия. Когато влизаш в този регистър, системата ти задава въпроси и всъщност тя те отсява дали си в момента човек, който наистина се нуждае от вакцинация или не. Тук някак си неглижирахме най-голямата група на хронично болните, защото когато дойде техния ред, четвърта група, тогава бяха открити зелените коридори. И много малко хора, всъщност, които са най-рискови, все още нямат достъп до вакцинация. Защо? Те не могат да се редят от една страна на опашка, от друга не могат да се регистрират? Какво? Не само това. Има недостиг на ваксини, плюс това тук според мен беше направен един много погрешен подбор, защото не е редно да избираш хора, подходящи за вакцинация по тяхната професия, а не по тяхното здравословно състояние. Тоест, вакцинационния план според вас беше сгрешен от самото му начало, философията му? Да, имаме изпратени писма до Националния вакцинационен щаб, но до този момент няма отговор. Има групи от хронично болни пациенти, които са високо рискови, например хората, които са трансплантирани. Бяхме предложили самата вакцинация да се извършва в центровете, където тези пациенти се проследяват, а не от личните лекари, защото личните лекари нямат опцията да проследят и да знаят точно какво е състоянието на такива пациенти. Отделно големият проблем е за хората, които са в листата на чакащи за трансплантация. По протокол тези пациенти трябва да бъдат вакцинирани. И след като колабира, да кажем в кавички, системата за запазване на час, просто оставаме в едното нищо. Има възрастни хора, които не могат да боравят с тази система,
Много често на нашите телефонни линии се обаждат хора, които молят за помощ, за да бъдат вписани. Надявам се този регистър отново да започне да функционира след четвъртък, но според мен вакцинационната програма се провали. И никой не е питал до момента пациентски организации как да бъде организирана, така ли? Никой не ни е питал как да бъде направено. Това е доста странно, не мислите ли? Не мога да коментирам, но все пак ние имаме достатъчно голяма експертиза. Членове сме на големи европейски пациентски формирования, от които също веднага можем да поискаме наглежна информация, отделно, че самите ние поддържаме контакти с пациенти от чужбина. И като казвате контакти с пациенти, не само от чужбина, как реагират и хронично болните, казахте хората за трансплантации или преживяли вече такива, на всички неща, които в момента се случват покрай ваксините, техните реакции след това? Има ли притеснения? Големия проблем е с хората, които са с хронични заболявания, защото те нямат адекватен достъп до лечение, защото знаете, че цялата ни здравна система в момента е насочена към това да лекуваме COVID. Но има и други състояния, които изискват специфични терапии, които не могат... Преди да говорим за това, защото е много важна тема, но да изчерпаме онази за ваксините. Реално в момента хронично болните имаха ли възможност за избор на ваксина, която е по-подходяща за тяхното здравословно състояние? Такава обобщена информация не мога да ви предоставя, но по-голямата част от пациентите, с които имаме контакт, са вакцинирани с AstraZeneca. И към това, което казахте, в момента отново акцентът е COVID, спира се плановия прием, плановите операции. Как се лекуват другите пациенти? Хората от малките градове предпочитат да останат в къщи, да неглижират своето състояние и по добра българска традиция да сведем глава и да мине бурята, което не е правилно, и ще видите, че след няколко месеца, ако продължаваме да бъдем в такава ситуация, ще имаме огромен проблем с хронично болните пациенти, които са неглижирали своето състояние и проследяване. Има ли места, където наистина има сериозен проблем? Казвате малките населени места, но все пак големите болници също вече се изчерпват капацитет. Големите болници, знаете, те са препълнени. Сега отново се освобождават легла, за да се правят COVID-отделения. Така че хронично болните пациенти са отново в една много тежка ситуация. Ако се върнем няколко месеца назад, имаше пациенти връщани или изчакващи да бъдат приемани, за съжаление, докато очакат, обаче загубиха битката с COVID-19. Сега пред същото изпитание ли са изправени лекари и болници? Може би, но все още това е много плавен процес в момента. Предполагам, че от другата седмица ще започнем да имаме този проблем, който примерно имахме преди Нова година. Какво трябва обаче да се направи? Защото да не се повтарят онези сцени. Помним в Пловдив случаите на буквално стълбите на болницата човек почина. Вижте, в момента здравната ни система е толкова болна, че ние не успяхме да се подготвиме и сега черпим резултатите от това закъснение, защото през лятото някак си се бяхме успокоили, нали, че COVID ще отмине. Всъщност виждаме, че нищо не е решено. Проблемите са същите. Има недостиг на персонал. Лекарите са преуморени. Медицинските сестри също. И организацията ли тук може нещо да се подобри? Питам ви дали достатъчно е финансирана системата или достатъчно организирана системата или точно обратното? Знаете, извинявайте. Знаете, че българската система не е достатъчно финансирана. Българите са едни от пациентите, които доплащат най-много в България. Ние доплащаме над около 60%, когато се нуждаем от лечение. Така че трябва да се работи и върху това, а отделно също така трябва самата система, която не е реформирана от много години, да бъде поставена по нов начин. Какво след COVID? Питам ви като председател на Националната пациентска организация. Тук в нашото студио с вас сме говорили наистина за хората и с редки заболявания, и с хроничните заболявания и така нататък.
Да, има ли вече и изглед и трябва ли в момента да се мисли и за реформа, и за политики след пандемията? Да, трябва да се мисли за това. Също трябва, може би, да започнем с една програма за хронично болните. Също така да се мисли и за дългосрочна стратегия за редките заболявания, защото България закъснява с около 6-7 години до достъпа до иновативни терапии. Също трябва да помислим и за включването на България в референтните мрежи, които получават финансиране от Европейския съюз. За съжаление, много малко болници в България покриват тези стандарти, но би било добре, било от полза за пациентите с редки заболявания, техните лекари да имат контакт с водещи клиники в Европа. Добре, благодаря ви за този разговор. Надяваме се наистина да има и достатъчно време, а и не само за пациентите с COVID, а и за останалите, разбира се, да им се обръща на време и внимание. За сега са отложени плановите операции и приема. Да видим до кога. Дано да е доста кратко в това време. Благодаря много. Сега следва обаче един разговор за това как ще бъдат организирани изборите. Останете с нас. За изборите в една нетипична обстановка ще говорим следващите минути с Росица Матева, председател на Обществения съвет на ЦИК. Здравейте. Здравейте. Добро утро. Добро утро. Предлагам ви да започнем с една новина от вчера. Съдът каза, че все пак може би ще има видеонаблюденията. Ще има ли сега наблюдение или няма? Надявам се, че ще има. Обществения съвет към ЦИК от началото на годината говори за това, че е добре да има видеонаблюдение по време на преброяване на резултатите. Не само заради прозрачността на изборния процес, която е една от основните функции на Обществения съвет да осигурява такава прозрачност, а и заради пандемията, в която ще се произведат изборите тази година и за да могат да бъдат осигурени правата на всички категории лица, които имат право да присъстват в изборното помещение как по време на преброяване. Как ще направи всичко това? Веднага ще чуете аргументите, нали има членове на секционни избирателни комисии, нали има наблюдатели, те за какво са там, нали да наблюдават? Точно заради наблюдателите. До момента в Централната избирателна комисия са регистрирани около 10 наблюдателски организации. Надяваме се, че ще бъдат поне още толкова. Има право да присъства в изборното помещение по един представител на всяка организация. Има право да присъства по един застъпник от всяка регистрирана партия и коалиция, които са 30, представител на всяка партия и коалиция. И в един момент в едно изборно помещение, което обикновено е една класна стая, ще могат да присъстват освен членовете на секционната избирателна комисия, които трябва, ще бъдат 7 или 9, и още около 15-20 човека. По указание на здравния министър и на държавния здравен инспектор трябва да се спазва дистанция от метър и половина от всеки член на секционна избирателна комисия и присъстваш в помещението. Ще имат право да присъстват представители на медии и така нататък. При преброяване на резултатите и установяване дали всяка бюлетина носи действителен или не действителен глас, всеки един от тези лица, които имат право да присъстват, има право на пряка видимост информацията, която носи бюлетината или съответно разпечатката от машината за гласуване. Под пряка видимост имаме предвид, че и кодекса има предвид, че всяка бюлетина трябва да може да се вижда какъв е знака, който е отбелязан от всеки от тези представители, които присъстват. При видеонаблюдение и видеоизлъчване това може да се случва, включително ако се намират част от тези лица и извън изборното помещение. И нашето предложение беше Централната избирателна комисия така да организира процеса, че да бъдат използвани камерите, които се намират в класните стаи в училищата. Те толкова близо могат ли да показват? Могат да показват толкова близо. И са достатъчно добри.
достатъчно добри са. Въпросът е, че тази информация се събира от Министерство на образованието и всъщност Централната избирателна комисия, нашето предложение беше да влезе във връзка с него, с Министерство на образованието и да се организира такова наблюдение на големи екрани в всяка сграда на училището, в което има много секционни избирателни комисии, за да може да бъде гарантиран процеса и прозрачността на установяване на резултатите. Очакваме решението на ЦИК, всъщност след това решение на съда и да приключим с тази тема. Какво трябва да бъде то? Ще бъде ли организирано по този начин? Надявам се да бъде организирано, пак го казвам. Централната избирателна комисия... Нема изпадал в такава ситуация ЦИК до момента, за това напротив, е казуса... Напротив, преди всеки вид избор, Централната избирателна комисия взема решение да бъде спряно излъчването от тези видеокамери. Има присъдебно решение, прочим. Сега това, което беше взето като решение, това са едни съвместни указания на Централната избирателна комисия с КЗЛД по отношение на обработката на личните данни. И забраната да бъде заснемано в изборното помещение заради защита на личните данни на членовете на секционните избирателни комисии е отменена от съда. Така че очакваме решението на ЦИК. Добре. Нещо друго обаче, което също очаквате, и затова и ви питам кога и как ще бъде организиран одитът на машините за гласуване. Ами, наистина очакваме все още. Преди една седмица сме изпратили списъка на членовете на Обществения съвет, които ще присъстват на този одит, но все още нямаме информация от Централната избирателна комисия кога може да започне. Малко сме притеснени, защото проверката на машините вече тече от ДАЕО и от двата института. Държим връзка с говорителя на ЦИК, господин Димитров. Нищо не ни притеснява ни това, че все още не сме там, за да наблюдаваме този процес, а той вече тече. От друга страна, просто се забавя една седмица разрешението на ЦИК да започнем да го наблюдаваме. Ние имаме разговори с ДАЕО и с двата института и можем буквално от днес да започнем да присъстваме, за да има наистина представители на гражданско общество, на наблюдатели. Ние имаме право да присъстваме като наблюдатели на всеки етап от изборния процес и искаме да гарантираме по този начин, че наистина се прави този процес на проверка на машините. Да кажем, какво се проверява всъщност? Какво трябва да излезе от този проверява одит? Се съответствието на типа машина с изискванията на изборния кодекс. Защото остава въпроса, може ли една машина да бъде манипулирана в деня на изборите? Това също се проверява. Как може да бъде манипулирана? Тя нали не е вързана с интернет по никакъв начин? Не трябва да бъдат вързани, това също се проверява. Не трябва да има в машината устройства, които по някакъв начин могат да бъдат активирани, за да бъдат свързани чрез интернет. Не трябва да може да има електромагнитно въздействие върху тези машини. Това също се проверява и ние искаме да присъстваме и на този процес. Проверява се. Всичко, което съдържа машината като хардуер, като софтуер и в крайна сметка наблюдателите трябва да могат да кажат всичко е проверено на типа машина и не може да бъде оказано въздействие. Ако всичко е наред, има ли нещо, което чисто технически ви притеснява с тези машини? Нищо не ни притеснява чисто технически с машините. Ако трите института кажат, че с типа машина всичко е наред. Това, което ни притеснява и за момента няма как да бъде решено, тъй като е законодателно решение, това е пренасенето на резултата от гласуването с машини в хартиен и протокол. Защото машината разпечатва протокол, там има включително имената на членовете на секционната избирателна комисия, те се подписват и този протокол става официален документ. След това той трябва ръчно да бъде пренесен върху хартиения протокол, в който да се обобщат данните между от гласуването с хартиени бюлетини и гласуването с машина. И особено при пренасене на преференциите, според нас ще има допускане на грешки. Предложихме на Централната избирателна комисия няколко варианта за промяна в изборната книга на този протокол, но преди 2 или 3 дни Централната избирателна комисия обсъди нашите предложения. Имаше предложения на районни избирателни комисии и в крайна сметка не взе решение за промяна на тази изборна книга. Но така, назад във времето на другите избори сме ставали свидетели на много сгрешени протоколи. Да. Това означава ли, че и сега ще бъде така, тъй повече? Според мен и сега ще бъде така. И едната от предпоставките е това, че в частта на протокола, в която ще се нанасят преференциите, ще има една доста голяма таблица, в която трябва да се преписват гласуването от хартиени бюлетини, от машини, събирането на двата резултата
и това според нас предпоставя допускането на грешки. И друго нещо, което винаги коментираме, са избирателните списъци и тяхната актуализация, която никога не се случва точно както трябва и преди изборите. Мъртвите души отново ли ще се появят като гласуващи? Сигурно ще се появят, не мога да кажа, но в крайна сметка това има задължение Централната избирателна комисия по изборен кодекс да води регистър на избирателите. И моето мнение е, че трябва да се направи, да се намери някакво решение в тази посока, тъй като има много лица в избирателния списък, които от дълги години живеят в чужбина. Те продължават да фигурират в този избирателен списък. Има хора пък, които са български граждани, но не фигурират в избирателния списък поради липса на постоянен адрес или поради непълни постоянни адреси. Така че там има много проблеми, но това ще бъде според мен решение след изборите. А що се отнася именно до българите в чужбина, има ли ограничаване на избирателни права според вас и състава на секциите, които могат да бъдат? Това отново е законодателно решение от преди няколко години, ограничен таван на секциите в държавите извън членове на Европейския съюз. Този път са разкрити над 460 секции. На изборите през 2014 година бяха над 420. Надявам се, че българите в чужбина ще имат възможност да гласуват, защото пък при тях има така малко привилегия. Те могат да гласуват във всяка избирателна секция, която е открита, за разлика от българите в България, които могат да гласуват само в избирателната секция по постоянен адрес или настоящ адрес. Свързани с пандемията, да, това е притеснението. Това е така и ще важат различни правила за всяка отделна държава. Според правилата на всяка отделна държава, въпреки че по информация от Външно министерство се водят разговори, гласуването в съответните секции да бъде прието от тези държави, в които има ограничения в придвижването, за основателна причина да напуснат дома си и да отидат да гласуват. И като казваме за COVID и пандемията, как ще се организират избори в тази обстановка, в която казват, че именно по време на изборите ще е своеобразен пик на разпространението? Това е притеснително. Очакваме от Централната избирателна комисия и сме предложили отново своето съдействие и помощ да изготви решение, което е възложено отново от законодателя с последните изменения в закона за мерките и действията по време на пандемия. Освен указанията на здравния министър, трябва да има и решение на Централната избирателна комисия как ще се осъществи процеса на гласуване по време на пандемия, прилагайки указанията на здравния министър. Въпросът е за карантинираните, защото ако си карантиниран ден преди вота или дори в същия ден, ти няма да можеш точно да гласуваш. Така. Да, няма да можеш да се гласува 3 дни преди изборния ден. Има вече решение на Централната избирателна комисия. Могат да гласуват с подвижни избирателни кутии лицата, които са карантинирани от 20 март до 31 май. Очаква се обаче това карантинираните наистина да са хиляди към датата на изборите. Тоест, може ли от мобилните секции, които ще бъдат разкрити, да обхванат всички желаещи? Трябва да се подадат заявления от лицата, които са карантинирани, за да гласуват. И всички, които подадат заявления и бъдат включени в списъците, трябва да могат да гласуват и ще се разкрият толкова секции, колкото е необходимо, за да обслужат всички карантинирани. Гарантирано и мобилни такива. Ще има достатъчно, секции, да. Как върви набирането на членовете на секционната избирателна комисия с това да завършим? Има ли притеснения сред тях, свързани с COVID? Ами, те вече са назначени, вакцинирани са повечето от тях, които имат желание за това. И няма откази за сега, защото понякога в деня на изборите има откази. Ами, все още има време за откази. Да. Сигурно ще има и откази, сигурно ще има и смени, но се надявам, че всичко ще бъде наред. Благодаря ви много за този разговор. Следват новините по света и у нас в 8. След това ще говорим с председателя на Български лекарски съюз за организацията в болниците в момента. Останете с нас. Добро утро, уважаеми зрители, на вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Следва тема, свързана с COVID-19. Разбрахте преди малко и от новините. За съжаление, негативната тенденция все още се запазва с ръст на заболелите. На този фон столичните болници увеличават с 20% леглата за пациенти с COVID. За няколко дни болниците в София трябваше да преструктурират отделения и клиники. Каква е ситуацията в една от столичните болници? Ще ни каже сега Стела Илиева. Добро утро.
Добро утро. Намираме се пред Белодромната болница в София. Очаква се днес всички болници да увеличат своя капацитет. Освен леглата за интензивно лечение на пациенти, така и местата за лечение и на пациентите от COVID-19. Имаше ли проблем с организацията и успяха ли да направят такова увеличение? Ще разберем сега от заместник директора на болницата, професор Ваня Юрукова. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Не, няма никакъв проблем. Ние работиме с максимален капацитет за болни с COVID почти от самото начало на пандемията. За последните 3 дена се забелязва наистина увеличаване на потока на пациентите, но няма нито един пациент върнат от болницата. За денонощието са постъпили 19 болни в умерено тежко състояние. Все още имаме свободни легла, както за умерено тежки пациенти с COVID, така и за болни с нуждащи се от интензивно лечение. Като кажем 20%, колко легла означава това? Вижте, нашата болница, аз казах, че от самото начало е реорганизирана и е само с COVID пациенти. Така че реално ние почти от самото начало сме само за COVID пациенти лечение. Има ли болни от персонала ви? Да, има, за съжаление, има както болни в момента от COVID с положителен тест, които са на лечение, включително в болница, така и болни които, пациенти, които имат и хронични заболявания, които са се обострили в резултат на повишеното свръхнатоварване, в резултат на напрежението и това, че не сме ползвали домашен отпуск, може би от 2019 година. Има ли ваши колеги, които са се вакцинирали вече? Да, разбира се, всички, които имаха желание, се вакцинирахме. Голям брой ли е това? Още с първата ваксина, която дойде на 5-6 януари, се вакцинирахме с ваксината на Pfizer. Може би в началото бяха около 30-40% от персонала, поради това, че имаше и болни колеги. В последствие вече полека-лека почти всички се вакцинират. Имате ли достатъчно персонал? Персонал, за съжаление, нямаме достатъчно. Пак казвам, едно, че има колеги болни, второ, които бяха пенсионирани, които по желание напуснаха, и екипи за момента имаме, но при свръхнатоварването, извънредните часове, които трябва да положим за труд, винаги бихме имали нужда от допълнително персонал, медицински сестри и лекари. Благодаря ви. Чухте какво каза заместник директора на Белодромната болница. Към момента имат само лек проблем с персонала, а иначе няма никакъв проблем за увеличаването на леглата. Това от тук, колеги, към вас. Благодаря ти, Стела. Проблем обаче има в други столични болници, а не само в София, защото вече капацитетът им се изчерпва. За това ще говорим в следващите минути с доктор Иван Маджаров, председател на Българския лекарски съюз. Здравейте! Здравейте! Наистина ли се върнахме отново няколко месеца назад и отново няма достатъчно и леглова база, а и медицински персонал, който да лекува? Със сигурност се върнахме. Това не беше неочаквано. Всичко беше прогнозирано. Беше ясно, че ако продължава по този начин да се развива, както в останалите държави, вълната и навлезне британския щам, който е по-заразен, тук ще наблюдаваме отново вълна. Дали свършват леглата? Категорично не свършват, защото има много болнични легла в България. Въпросът е, че за разлика от Белодробна болница, където практически аз също не съм очаквал да има проблем. Това е болница, която лекува такива заболявания. Останалите лечебни заведения са болници за активно лечение на много други заболявания и там преструктурирането среща малко по-големи трудности, но трябва да сме все пак категорични, че в момента не наблюдаваме това, което виждахме есента сред колегите. Този страх, до някъде объркване, на някои места откази да изобщо да се преструктурират. Виждаме, че това се случва. Вие го обявявате и то се случва по някакъв ред, който е вече отработен. Но отново, като че ли тежестта пада на едни определени градове, на едни определени болници, не можеше ли това време да се използва така, че наистина някак се разпредели тази тежест? В крайна сметка в София живеят 1/3 от населението на държавата. Явно е, че тук е натоварването, ще бъде най-голямото натоварване. Аз си мисля, че разкриването на леглата не се касае само за тях и разширяването. Обхваща всички, така е според заповедта на министъра. Ако някой не се съобразява, това вече е съвсем друг въпрос.
никой няма право да бяга от сегашната ситуация. На всички е трудно, на всяка специалност пациентите изчакват тази извънредна ситуация. Ясно е, че всички заедно трябва да преминем този Рубикон. Но и преди малко остана дума в нашето предаване. COVID е основната тема, но за съжаление не само COVID. Да, какво така е. Говорим и казваме на останалите пациенти, които за пореден път трябва да се отложат и приема или операцията? Вижте, ясно е, че сме в извънредна ситуация. Преди малко чух протести от страна на това, че не е нормално образованието в момента. Не е нормално, разбира се, че не е нормално. И образованието не е нормално, както в спокойно време. И лечението на останалите заболявания не е. И затова ние призовавахме и продължаваме да призоваваме. Поне в личен план. Всеки да се съобрази с опасността за своето здраве. Ясно ми е, напълно ми е ясно, че когато ти съобщават за една опасност, която в 95% или 90% протича с леко неразположение и преминава, в останалите се осложнява, е трудно да приемеш, че трябва да се пазиш. Но миналата седмица един висш функционер от Европейския съюз нарече руска рулетка използването на една определена ваксина. Аз бих нарекал руска рулетка в условията на криза, в условията на вълна на епидемията, ако не си преболедувал, да излизаш сега и да контактуваш с много хора. Но това е личната отговорност, доктор Маджаров. Аз ви питам за мерките, които трябваше да бъдат взети наистина като национални, ако щете. Защо се тръгна отново някак отзад напред? Всичко все още е позволено. Аз умишлено отидох към плановете личните операции са забранени. Защо? Аз умишлено отидох към личната отговорност, защото явно е, че обществената отговорността към обществото като цяло ние не показахме като общество. Всеки трябва да се погрижи за себе си, по този начин ще се погрижи и за обществото. А плановите операции, спирането на плановите операции има съвсем друга цел. То няма толкова противоепидемична, колкото да осигури персонала, особено реаниматори, за грижата, която трябва да се даде на COVID-болните. Това е целта на спирането на плановите операции. Когато казахте за ваксината обаче, дали е руска рулетка или не, тези неща, които в момента се изнасят като данни, на кого влияят повече? На лекарите, които слагат ваксини или на тези, които искат да се ваксинират? На мен като лекар не ми влияят, защото знам как протичат процесите в медицината. Няма лечение, нито лекарствено, нито като метод на лечение, който да е абсолютно 100% сигурен. При нас винаги се разглеждат нещата така. Притеглят се ползите спрямо потенциалните рискови. Ако един препарат е с минимални потенциални рискове на фона на огромните ползи, които се очакват от него, той се прилага. Няма лечебно вещество, освен чистата вода, която да няма никакви странични ефекти. Дори и водата има такива, ако изпиеме наведнъж повече от 3-4 литра. Така че има си органи, които следят съобщенията. Всеки е длъжен, било то пациент и лекар, да съобщава за нежелани реакции след поставяне или прием на някакво лекарство. Има органи, които събират тази информация и преценят. Ако ние продължим по този начин, всеки такъв единичен случай да е повод за спиране на вакцинацията, ние ще се вакцинираме 10 години. Няма да успеем, защото този медикамент е преминал вече не само на AstraZeneca, и другите милиони в света са вакцинирали 200 милиона и повече хора. На фона на 200 милиона вакцинирани, на фона на руската рулетка, която е, не знаеш, ако те хване тежка форма на COVID, дали ще оцелееш, си мисля, че ние лекарите трябва да кажем и ясно да заявим, че отговорността за това да си поставяме ваксини не е толкова, застрашаващо здравето, по-скоро е превенция, която ще ни спаси от по-тежки последствия. Но това не е решение само в България. Всеки ден някоя страна казва, спираме за момент. Аз също смятам, че това не е решение базирано на науката. Науката казва, че медицината прилага терапиите по този начин, по който обясних. Това по-скоро е под натиска на общественото мнение и страховете, които се разпространяват в обществото. Смъртните случаи не са заради ваксината, така ли? Практически ще се окаже, че не са заради ваксината, защото в предварителните тестове ще да има поне един такъв описан случай. Какви предварителни тестове? Кога всички, как се поставя ваксина? Всички ваксини и всички лекарства преминават предварителни проучвания. Колкото и тези да са кратки, имаха над 40 000, а в някои случаи повече направени проучване. А от стартирането на поставянето до сега има още повече, те са милиони вече. Аз ви питам за това, когато пациент отида и каже, искам да бъда вакциниран пред лекаря си. Лекаря изправен ли е в ситуация, в която да сложи ваксина малко насляпо?
без да знае реално този човек болен ли от COVID-19, когато... преболедувал ли е, неговото състояние подходящо ли за тази и друга ваксина? Всеки човешки организъм е една малка вселена. Ясно е, че 99% от организмите, от хората реагират по един и същи начин, но има някой, който реагира по друг начин. Ние няма как да знаем какво се случва в организма на всеки. Имаме едни правила, които спазваме. В момента имате ли температура или нямате? Имате ли неразположение или нямате? Разпитваме за сегашни, както и за минали ситуации, в които сме изпадали. Хронични заболявания и така нататък. Преценяме и поставяме ваксината. Същото е като да преценим и да ви предпишем антибиотик. Никога не се предписва терапия, без да сме запознати с сегашното ви състояние или с миналите заболявания. Директори на болници в Стара Загора, например, имаха едно изискване да се прави предварителен антигенен тест, например, за да се знае човека, като иска да се вакцинира, дали не е болен в момента. Това няма ли да е в помощ на лекарите? Не е ли важно? После отпадна това изискване, разбира се, но... То няма логично, няма логика за това нещо. Какво значи има ли вирус в теб или няма? Ние търсим клинични прояви, не търсим дали в момента е носител. Знаем колко много хора са носители без да имат прояви. Ако са носители без да имат прояви, с какво ще се промени това, че им вкарваме още един белтък от този вирус? Тоест няма нужда според вас за такова нещо. Има ли пропуски в вакцинационния план като цяло? И за това стана дума преди малко. Хора, които трябваше да бъдат вакцинирани, извън зелените коридори им взеха и ваксините. После пък електронния регистър и така нататък. Никой на никого нищо не е взел. В крайна сметка, вижте, тези ваксини са поставени пак на хора. Те са поставени на желаящи. Да си спомним преди 15-20 дена какво беше настроението сред обществото. Имаше усещането, че такова нещо като масова вакцинация няма да се случи никога в България. Има хиляди пречки, има нежелаещи, предимно нежелаещи. Как се бърнаха настроенията? И в момента, в който правителството щаба обяви, че разрешава всеки, който желая, имаше над 100 000 ваксини на AstraZeneca в България, за които се говореше и с социалните мрежи, че видите ли, така ще се останат по складовете и никой няма да ги пожелая. В момента, в който се отвориха коридорите, всичко тръгна и като че ли масово общественото мнение се промени от нежелаем или по-скоро нежелаем към това желаем. Изненада ли ви това? Да. Не, на мен не ме знае. Аз знаех, че в един момент, в който има много ваксини, постепенно, поради различни причини, желаещите ще се увеличат. Ако ви върна към случая, който разбуни духовете сега, да ни би да се окажем в обратната тенденция. И когато дойдат ваксините, има достатъчно, пък да няма толкова желаещи. Винаги има такъв риск, когато прилагаме такъв подход. Пак казвам, ако се основаваме на медицината, на доказателствата, тя е такава. Правят се проучвания, доказва се, че ползите са по-големи, отколкото рисковете, и рисковете се наблюдават и съобщават. А не се спира употребата, само защото има един съобщен случай, който, чиято причинно-следствена връзка не е доказана. Чисто организационно, как е по-добре личните лекари основно да се занимават с вакцинирането, електронната система да разпределя пациентите или да има и зелени коридори? Трябва да има електронна система и за личните лекари. Така бих отговорил аз, защото личните лекари, в крайна сметка, хората се редят пред РЗИ, защото няма електронна система, която да подава информация, има ли в момента флакон ваксина за този личен лекар или няма. Те също трябва да имат система, в която да се отчита колко има записани при тях, колко ваксини може да получи личния лекар и да отива до РЗИ само когато има ваксина приготвена за него. А иначе, нека всички в пунктове съществуват и нека всички лекари се включат в тази вакцинация. Всички те са готови. И колегите в центровете, и колегите в лични лекари, които са над 4000 човек. Смятам, че в момента, в който дойдат многото ваксини, максимум за 2 седмици България практически ще вакцинира всички желаещи. Аз ви питах за организацията, защото в началото личните лекари бяха натоварени с това да правят списъци за пациентите. Те сега са натоварени. Така, това не дублира ли електронната система? Защо е тогава електронната система, която пък даде някакви дефекти? Ние трябва да си признаем някои неслабости. Знаете за случаите, в които има лекари, които отказват записването по една или друга причина. Те нямат право. Ние сме казали и сме подписали такъв анекс и по наредба нямат право, но сега да обясняваме на всеки отделен пациент, който е притеснен за здравето си, вижте, вашия личен лекар няма право, но вие си търсете някъде лесното, е по-добре да има възможност да избира къде да се запише. Така че не мисля, че това е проблем. Достатъчно финансирана ли е системата? Ще ви попитам за това, защото наистина пандемията поне за момента не се вижда кога ще приключи. Дават се различни средства, включително нези продължават ли се дават за първа линия? Продължават, разбира се, но това са пари, които са с
сега конюнктурни, те са свързани с овладяване на ситуацията и е добре, че се дават, защото в крайна сметка ние дори нямаме резерв. Говорим за лекари и за сестри, за разлика от други държави, които биха могли да мобилизират нещо. При нас резерва е включен в работа още преди кризата. Въпросът е, че трябва да ни дадат повод да направим своя извод и да тези, които ще управляват, да се направят своя извод и да финансират по друг начин системата, не казвам не през здравноосигурителни фоски, а да увеличат дела, който обществото дава за здравеопазване от 4, поне постепенно, всяка година по-малко, в един близък хоризонт да стигнем до 8%, както е средноевропейския, от брутния вътрешен продукт, за да не изпадаме в такава ситуация, в която нямаме лекари и сестри, когато е необходимо. Но в момента за тази година гарантиран ли е бюджета и на здравната каса и финансирането според на болниците? Според това, което имам като информация, е гарантиран. Не вървим към някакъв излишен разход, т.е. преразход в този един момент. Вижте, практически в момента касата плаща разходите по COVID. Другите неща са спрени. Да. Последно изречение като обобщение с това, което и започнахме. Има ли повод да се притесняват пациенти, че няма да намерят място да бъдат прети, ако се наложи в болница? Лекари, че няма да могат да почиват с дни и месеци? В България има над 50 000 легла. Да се молим да не стигнем до момент, в който ще бъдат заети не 40 или 50% от тези легла, а 100%, защото тогава категорично ще останат пациенти навън. Аз смятам, че тази перспектива не е реална, защото ние тичаме вече видимо успореден коридор с вируса, вакцинираме, той тича, той не заразява, ние вакцинираме, приболедували хора има много. Смятам, че след около 2-3 седмици би трябвало да тръгнем в обратна посока. Но трябва ли да се вземат сега допълнителни мерки? Например, затваряне по-широко и на бизнеси, а и на отделни градове? Единственото нещо, което твърдим, че не трябва да се случва да се събират много хора на едно място, местата, в които се събират по задължение хора, са училищата. Не може от една страна да казваш, че не трябва да се групираме, от друга страна да седиш с отворени училища. А там, където става въпрос за пожелателно събиране, е ясно, че трябва да вземем ние решение. Няма нужда някой да ни арестува. Министъра не може да ходи до всеки човек с палка и да го оглобява. Няма как да стане. Да. Личната отговорност, но в крайна сметка при ясни правила, които трябва да се спазват и да има и контрол по тях и тяхното изпълнение. Малко се забравихме трите дете под като, което беше добавено, но трябва да се го припомним очевидно. Нали така? Така е. Благодаря ви много за този разговор. Само след секунди поставяме политическата тема в предаването с предизборен формат, така че останете с нас. След повече от 10 годишно прекъсване, фериботната линия Силистра-Кълъраш в Румъния е възстановена и работи. 7-километровия маршрут между двата града се обслужва от румънски оператор. Спускането на съоръжението се очаква да се реши проблемът на силистренци с преминаването на тежкотоварните камиони през града. Превозвачите обаче недоволстват, защото курсът им излиза двойно. Повече за проблема сега от Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро! Да, първите курсове вече са факт. Всъщност, преди 20 минути от тук потегли първият за деня ферибот към Кълъраш с тирове. А пред мен чакат още около 40. Но да се върнем към проблема, който това пристанище се надяваме да реши. И това всъщност е задръстванията и тежкият трафик, който преминаваше през три силистренски квартала на тежкотоварни камиони. Хората многократно протестираха, блокираха улици и кръстовища с идеята да престане това рушене на пътя, замърсяване и, разбира се, създаване на предпоставки за ПТП. Да, някои шофьори вече се изказаха отрицателно, защото цената на пътя по фериботната линия е по-висока, отколкото да се премине през сухопътната ни граница. Също така някои се оплакаха от това, че трябва да чакат по-дълго, отколкото преди. Но имаше и друга хипотеза, че този трафик ще се прехвърли към Дунав мост. Естествено, всички тези неща ще се уточнят през следващите дни, когато вече самият ферибот ще тръгне по нормален ритъм. Сега с мен е директорът на пристанището, инженер Господинов. Инженер Господинов, готово ли е пристанището за такъв трафик според вас? Добро утро първо на вас и на вашите зрители. Да, готово е към настоящия момент. Държавното предприятие е оператор на пристанищната услуга по превозване на автомобилите по фериботната линия
И към момента от вчера това е стартирано. Вчера бяха осъществени 9 курса, тук е само на нашия терминал. Бяха превозени около 87 тежкотоварни автомобила. Надяваме се това да продължи и в следващите дни. Когато беше заявено отварянето на линията от страна на оператора-превозвач на фериботите, беше обявено, че през деня ще могат да се обработват специално от фериботите около 80 тежкотоварни автомобила. Това е съгласно капацитета на двата действащи към момента феривота. На практика вчера дори сте надхвърлили ли тази граница? Докъде е тя всъщност? Да, това е въпрос на самата транспортна услуга. Самото обслужване от страна на нас на терминалния оператор е много бързо. Всъщност ние тук вземаме само една такса на превозвачите. Това нас не ни струва никакво време. По-сериозно е времето за превоз на самите фериботи. Да, какво е времето всъщност в двете посоки? Да, времето е за сега това, което сме засекли, срещу течението, тъй като самия участък е много дълъг, някъде около 7 км и половина. Времето, поне вчера това, което установихме, е някъде около час и 10, час и 20 минути. Относително различно. Това е срещу течението, говоря от Румъния към нас. В обратната посока е някъде около час. Това зависи от състоянието и техническите възможности и на самите фериботи. Зависи и от натоварването, зависи и от метеорологичните условия. Като казахте възможности на фериботите, само тежкотоварни камиони ли ще могат да се придвижват? Значи тук се включва, могат и пътници да се качат, могат да се качат и лекотоварни автомобили, леки автомобили, съответно велосипеди, мотоциклети и така нататък. Всичко. Тоест всичко, няма ограничения. Даже ние имаме тарифа тук и за извънгабаритни товари. Добре, а най-важното, цените ориентировачно поне? Вижте, тук има два компонента на цената, която е за самите превозвачи. Едната е тая цена, която е дадена от оператора на превозната услуга, на самия ферибот. И другата е цената, която се формира тук от операторите на пристанищната услуга. Значи, общо можем да кажем, че на един превозвач той ще плати на нашето пристанище, на другото, срещната страна на пристанището, таксите, плюс превозната услуга. Ориентировачно към настоящия момент превозвач е обявил за тежкотоварните автомобили, това, което касае повечето от зрителите, някъде около 50 евро, за автомобилите някъде около 35 евро, смятайки нашата такса, която е 10 евро на тежкотоварен автомобил, така наречените тирове, и 7 евро е на тамошния, нали, оператор на пристанищната услуга, можете да сметнете, че излиза някъде около 67-70 евро общо. Благодаря ви. Както разбрахме, фериботът Силистра-Калараш вече върви. Тепърва ще се уточни доколко е изгоден той за превозвачите. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор, и отново минутки за успеха на българката Мария Бакалова, която беше номинирана за Оскар за ролята си във филма Борът 2 в категория за поддържаща женска роля. Тя даде специално интервю за БНТ, вижте част от него. Както и какво каза Теодор Лушев по-рано, той даде специално интервю за Деня започва. Та ето какво сподели той пред нас. Скъпи приятели, толкова време дебна Мария Бакалова, аз бях един от първите хора, които я разкриха в България. Това момиче от толкова време в Щатите и не казваше никого, може би народната си майка, какво всъщност прави там. Сега обаче Мария създаде история, създаде прецедент. Наистина, Мария, ти си прекрасна, изключително поздравявам те за всичките номинации, награди, които получи, и разбира се, най-голямата Оскара, а червената ти рокля на глобусите беше просто топ. Ами много ти благодаря, Павка. Още повече се радвам да го чуя от теб, защото сме си партнирали в Ангели на Лъчезар. БНТ вече го излъчим няколко пъти и предполагам, че го излъчва за напред. Ти там също беше страхотна. Аз вече мога да се похваля, че съм си партнирал с актриса, която ще спечели Оскар. Убеден съм. Между другото, ние в преданието 100% будни още миналата година ти връчихме награда за пробив и не номинирахме никой друг, защото това беше наистина най-големия пробив на 2020-та. Но да не губим повече време, защото нямаме много време за комуникация. Къде те свари новината за това, че си получил Оскар? На терен. На терен на снимка, кой те съобщи?
режисьора на филма, по който работи в момента Джетапто. Беше много интересно, защото от самото начало на снимачния ден той ме пита, искаш ли да гледаш номинациите, да се отделиш някъде самичка или искаш ли да гледаме заедно, или имаш някакви предпочитания как да се случат нещата. И аз бях, о, не, изобщо не искам да чувам за тия неща. Защото някакси само факта да бъда в разговорите редом до имена като Глен Клоуз, или Оливия Колман, или Аманда Сейнфрид. Просто е невероятно. Просто е прекалено голямо вече и някакси не иска да бъда нахална. Добре, и как реагира ти на новината, когато дойде Апатол и те съобщи на терен? Помисли, че той си губи. Да. То беше много смешно, защото ние снимахме една сцена между мен и Педро Паскал, която си се развиваше, нали, готино добре. В един момент виждам, че по време на кадъра режисьора на филма почва да се приближава към мен. Викам, о боже, господи, ужас. Тя кой знае какво нещо правя, щом чак не смея да го кажа на микрофона и да го чуят всички хора. Викам, това ще е някакъв кошмар. Той се приближава такова малко-малко по време на снимки и казва, congratulations, you just got your first Academy Award nomination. И аз мисля, че това нещо се разтреперих и просто целият екип около нас. Педро скочи, Джад почна да се смее, операторите започнаха да снимат тия реакции вместо сцената от филма и те, даже не знам какво казах, мисля, че беше нещо отвъртна. Can we keep working? Смятам, че тя прави филма. Тя играе изключително добре, изключително смела е, изключително млада е и просто много ми хареса нейното присъствие във филма, а и въобще като личност и начина по който се държа през всичките тези 2-3 месеца на сезона на Грайд. Вятъра духа в нейните платна и шанса да спечели Оскар е огромен. Смятам, че в тази категория победата ще се реши между Оливия Колман и нея. Но аз мисля, че Мария има по-голям шанс. Млад човек, който работи, който успял да пробие с много труд и с много късмет, който се държи изключително добре, който изключително добре възпитан. И тук искам да поздравя нейните родители с тази номинация, защото това е страхотна чест. Искам да поздравя специално нейните съграждани от град Бургас, защото Бургас е любимият ми град. Това е едно момиче, което с труд и с много хъс е успяло да достигне до такова високо ниво. Искам само да ви кажа, че това не е успех само за България. За последния път източноевропейска актриса е била номинирана през 66-та година за словашкия филм «Магазинче на главната улица». От тогава са минали повече от половин век. В източна Европа е имало огромни талантливи актриси, могъщи, които не са успели да помиришат Оскар. Толкова рядко се чувства, се случва европейски актриси дори да бъдат на този подиум, че единственото, което може да изпитваме е гордост, възхищение. И аз тук искам да поздравя и нейния учител Иван Добчев, който наистина я е научил прекрасно и много добре да играе и има страхотна техника. Така че всичко това са съвкупности, които са събрали, за да имаме единственото, което мога да изпитваме в този момент е радост и да изтискаме палци, да подкрепаме и разбира се да си мечтам да България най-накрая да има своя Оскар. Правилният човек в правилния момент на правилното място. Съвкупността от тези три, но най-вече трябва да имаш много талант, много да работиш и да бъдеш смел. Защото това, което тя прави в този филм е невероятна смелост. Аз не знам дали хората въобще си дават представа колко трудно е да се снима такъв тип филми. В такъв тип филми вие нямате право на грешка. Имате само един опит и това е единствения. И от този опит зависи дали ще се случи филма или не. И това тя прави през цялото време. За което си иска не само кураж, не само страхотно актьорстване и страхотна техника, но и нещо повече. И си изисква се психическа стабилност.
И така стискаме палци на Мария Бакалова, а още какво каза тя пред Павел Владимиров в интервюто за 100% будни. Разбира се, ще ви покажат нашите колеги. Сега обаче сменяме рязко настроението в следващите минути и финалните на нашето предаване днес, защото Константин Марков, легендарният музикант и композитор, основател и басист на групата Ангра, почина вчера, загуби битката с COVID-19. Косо Марков основава през 76-та групата Ангра. Няма българин всъщност, който и да не е чувал техните емблематични нашия град. Любовта, без която не можем. Богатство. Песни с смисъл и с послание. Тук е текстописецът Александър Петров, авторът на тези редове. Здравейте! Здравейте, тъжен повод ни събира. За съжаление, да. И при нас по този начин загубихме и този разговор. Спомен за една легенда. Често кичим хората с това. Легенда. Но на него му отива като че ли? Моя живот в много-много голяма степен е свързан с група Тангра и с Косио Марков. Аз ги чух за първи път на така наречения младежки конкурс 79-та година, където те взеха групата Ангразе първа награда с песента «Очакване» в изпълнение на Били Кабалджиев. И дори не подозирах, че по-малко от година по-късно живота ще ни срещне и ще напиша първата песен, която изобщо думите за първата песен нашият град и те ще изпълнат, ще стане такъв хит и ще звучи вече 40 години. По-късно създадохме заедно и техен репертуар, освен песните на Борис Карадинчев. Техен репертуар, особено с така наречената Тангра 2, този изключително модерен за времето си албум. Песните Жулиета, Бъди какъвто си, Черно-бяла снимка, Ловния войник, Циркът. Огромна част от моята биография е свързана с Косио Марков и още не мога да повярвам, че него го няма. Имахме планове за бъдещето. Имам още демо, макети на песни, които той мислеше да реализира. И така. Много загуба. За вас като приятел, за нас като фенове и почитатели, но ако има начин, по който да ни кажете на нас как да го запомним, вие с какво ще го запомните? Много е трудно с 2-3 думи да обясня с какво ще го запомня, защото той беше една много всестранно, хармонично развита личност. Той се интересуваше от кино, от литература. Обсъждали сме нещата от живота. Пътувах с тях по турнета с група Тангра и често пъти бяхме в една стая и приказахме до малките часове, въпреки че групата беше изморена от поредния концерт. Имам толкова много спомени, че ако може да се напише цяла книга за това, но най-вече ще го запомна с неговата енергия и бих казал с този хъс да прави непрекъснато нещо ново, новаторско, нещо, което да изненада не само публиката, и себе си. И мисля, че това беше една предпоставка за успеха на група Тангра и ще го запомня именно с тази енергия до последен дъх. Да, и нашите зрители всъщност виждат какво предизвикаше и като настроение, изобщо всяко едно тяхно изпълнение като цяло. Много е трудно да се води този разговор, аз това го осъзнавам и вие като него близък човек, за което ви благодаря, че приехте нашата покана в днешния ден. Вярвам, че е важно наистина да си кажем всичко хубаво, което той заслужава, наистина. Имаш ли разлика между твореца и човека? Пак ще повторя, че при него тези неща се допълвах. Той от една страна беше и композитор, и аранжор. Чисто, как да кажа, административно-менеджерски се грижеше за групата. И изобщо, ако трябва да говорим за група Тангра, преди всичко, защото Тангра има много голяма биография. През нея са минали като солисти и Васил Найденов, и Вили Кавалджиев, безброй музиканти.
Косио Марков умееше, нали Стенли, когато всички познаваме, Косио Марков умееше да организира хората така да ги привлече с онова, което трябва да се прави. И това беше, може би, едно от най-ценните му качества, да обединява хората, да обединява идеите, музикалните идеи, посланията в думите, цялата тази хармония, която всъщност е група Тангра. Вдъхновяваше ли, и говорим и за младите изпълнители, как гледаше той на младите музиканти изобщо? Мисля, че всички, не само той, всички от по-възрастно поколение, от това поколение, всички са много доброжелателно настроени към младите музиканти. Няма конфликт на някакви възрастови такива, как да ги кажа, възрастови разграничения. Но той можеше и беше учител, аз за това ви питам. Да, той преподаваше. Неговата дейност всъщност беше много така широкоспектърна и пак ще повторя, не само българската музика, просто губим не само един приятел, губим един човек, който имаше възможност дълго време още да дава това, което живота го е научил на хората около себе си и на публиката. Както казах, вие сте написал някои от най-известните им песни. Той имаше ли любима ваша? Не, мисля, че никой от нас няма любима песен, защото всичките ни песни почти ги харесваме. Но последната песен, която направихме заедно, това беше миналата година, песента Денят, по повод тази пандемия, която така решихме да създадем една песен, която да ни накара да се замислим. Да се замислим колко неща недооценяваме в живота, колко неща са много по-важни в момента, в мига, отколкото всички тия радини вълнения, ще ги нарека, които проявяваме към материалното, към отчуждението между хората, тази затвореност, която ни поднесе живота в световен мащаб. По някакъв начин с тази песен, последната, която направихме с него, ми е една от любимите. Може би, дали защото е последна. Тя е много умна, изключително музиканска, много пестелива като изразни средства, като инструменти. Обаче казва много. Казвате за смисъла и за оценяването на важните неща в живота, особено сега в пандемията. Той самия е така. Загубихме го заради COVID-19, да го кажа. На вие кога за последно се чухте с него? Какво ви сподели? Аз се чух преди седмица, може би, 7-8 дни. Той ми каза, че е носител на вируса, но че се чувства добре и просто вкъщи, в дома си пази карантина. И вчера най-внезапно ми се обади Дани Ганчев и така всички останахме в шок от тая новина. Аз споделих пред вас малко преди започна нашия разговор. Аз лично и много наши зрители ще го запомнят така, с тази лека усмивка, с тези слънчеви очи в общи линии, той приобщаваше с своята харизма. И ако трябва да довършите изречението, Константин Марков е... Константин Марков е един от музикантите, без които не можем. Така е. Голяма загуба за всички ни. Поклон пред паметта му. Остава музиката и остава спомена за него. Това наистина ще е нещо, което идните поколения ще знаят със сигурност. Със сигурност десетилетия наред. Песни, които ще се пеят. Благодаря много. Така слагаме финала на днешното ни предаване и прехвърляме щафетата към Стефан и Мария в 100% будни и всичко това, което са ни приготвили в следващите 2 часа в ефира на БНТ. Здравейте! Добро утро и от нас. Живота и смъртта и Ниян винаги са едно неразривно цяло. Ние обаче ще продължим с живота в началото на предаването и естествено ще избухнем с уникалното и ексклузивно интервю, което направи Павел Владимиров с Мария Бакалова. Нещо чувам в това студио в момента. Не знам дали се чува и при теб, Хриси. Даже минава в... Его. Това е Ела Павле. Той минава като един истински Батман с голяма скорост. С пижамата си на Батман. Снощи, Павка, кажи какво си направил снощи. Ние първи дадохме награда на Мария миналата година. Награда за пробив на 2020 година. Просто нямаше други номинирани. И повлече крак. Тя получи супер много номинации. Critics Choice Award. Както знаете, последните 13 човека актьора, които са взимали Critics Choice Award, са получавали Оскар. Така че това е една добра заявка. Аз излизам сега. А ти какво направи с нея? Направихме наистина едно много емоционално
интервю. Ние се познаваме от 4-5 години с Мария, играли сме в един филм. Чакай сега, ние като опитни водещи да кажем, че това е единственото интервю, което Мария Бакалова даде за Българска национална телевизия. Разпускам се, не съм спал и затова буквално влизам с пижама. Трябваше бързо да реагирам. Повикахме Батман на помощ. И така надявам се. Такава заявка даваме в момента. В началото на предаването ще видите цялото и пълно интервю за Българска национална телевизия, 100% будни, взето от Павел Владимиров. Много благодаря на Павел от екипа на Деня започва, защото пък ние първи в ефира излъчихме част от това интервю. Нашите зрители вече го видяха. Цялото сега ще видите в 100% будни. Останете и се съновите в 9 и Румен Йовчев. Ще ви очаквам отново утре в 5.55.